Господи, слава да бъде името Ти, събрани сме в Твоето свято име, Господи Исусе Христе, вярваме, че Ти си тук с Твоя дух, Ти си навсякъде, където има събрание Твоето име, и затова Те молиме, благослови нашето събрание, благослови всички други събрания, където са събрани в Твоето име, наши брати и сестри по целия свят. Молиме Те, прости ни греховете, каквото съгрешаваме с думи, мисли и дела, волно и неволно. И каквото сме наскърбили Святия Дух, прости ни души святи. Молиме Те да ни ръководиш това събрание и да бъде ръководено от Теб. Молиме Те, помажи устните ми да говоря Твоето Слово, да не се отклоняваме нито наляво, нито надясно. Защото виждаме, че има отклонение и наляво, отклонение и надясно. Да не бъдеме мразещи християни, да не бъдеме разпуснати християни, но да бъдеме такива, каквито Ти искаш да бъдеме, за да наследим вечния живот. Да бъдеме с Тебе и при Тебе и да гледаме славата Ти, която Ти е била дадена преди сътворението на света. Господи, благослови ония наши брати и сестри, които не могат да дойдат на това събрание, там където са по домовете, там ги посети, изпълни със силата си и изцели. Молиме Те за брат Станко и неговия дом, има проблеми там в църквата. Ние Те молиме, Господи, тия, които създават тия проблеми, да ги смамреш, да ги докараш до спасително покаяние. Молиме Те, Господи, всички Твои люди, които искрено Те търсят от чисто сърце, изобилно ги благославяй и царявай, и насърчавай, и укрепай. Молиме Те, Твоето Слово да се разпространява в България, опази страната ни от катастрофални земетресения, наводнения, от война и от всяко зло. Благослови ни с мъдри управници, Господи, такива управници, които обичат България, обичат народа. Освободи ни от лъжливи управници, от такива, които грабят, които лъжат, които изопачават истината. Моля Те, Господи, сега ще има избори, ние Те молиме всички ония, които купуват гласове, да бъдат разкривани и изобличавани. И не искаме в Народното събрание купени депутати, които да провеждат и да търсят своята си изгода, а не изгодата на този народ. Благослови пастирите, проповедниците, свещениците, които представят четири десятници, да се трудят изобилно. Благослови ония, които се изповядат, които постят, които се причестяват, да се доближават по-близко и по-близко до Тебе. И Ти се доближавай по-близко и по-близко до нас. Защото е чудесно, чудно е да бъдем в Твоето присъствие. Слава да бъде името Ти, поклон на святото Ти име, свята Тройца, един Бог в три лица, поклон на името Ти. Амин. 361 песен, ще ви кажа нещо за нея. От един месец ми се запява припева на тази песен. Постоянно събуждам се и духа ми пее. Устата мълчат, но духа ми пее вътре. О, Господи, гъмни злости, съмнения ми, бързо дай чеснат, дай, Господи, живи струи, всяко вяло се наплезна. И така, вчера ми беше, не е онзи ден, а викам, ай, чакай да ви дам тази песен. Цел ден нещо се занимавам там, правя нещо, това е в главата ми. Нали, припева. Сега някои ще кажат, някои така и говорят, нали, че отваряме Библията и точно това ни се пада да прочетеме, което ни изобличава и насърчава. А вика, това е гадателство. И сега взимам аз от песарката, отварям песарката, не знаем, че, не знаех, че е 361 номер.
но отварам 15-ката и чета: О Господи, ти помогни. Същата тая песен. Сяда ми почвам да я уча и да я пея. Нали, да си я пея, защото не знам думите. И както си пея тая песен, и изведнъж нещо започва да духа зад мене. Духа като вятър. Но това духа зад мене, освен че е като вятър, е и много приятно нещо. И аз се оплаших и скочих. Да не е влезнал някой от некъде и да ми духа отзад. Няма никой. И духането спре. Обаче си помислих. Минава ми такава мисъл. О, Господ е пратил ангела си да ме взима вече и е дошъл. Какви мисли ми минава? Ами, дошъл е зад мене и казва: пей, пей, е сега ще ти стисна сърцето и ще спреш да пееш. Такива мисли. Сега тия мисли от Бога ли си? Не, не са от Бога. И сега, обаче друга мисъл ми минава. Ами тоя вятър беше на 50-ница, бе. На 50-ница, като се молеха и дойде нещо като вятър. Почна да духа. Духа. Все едно е тук зад мене, некое така прави. Духа, като че ли си представам с крила, или тия, как се казва, дето си правят... Ветрила. С ветрила е така върху мене. Ама ясно го чувствам, не е да си го представям. Абе, ти си въобразил. Не съм си въобразил. Така че предлагам да изпеем тази песен, защото е много важна. Кръвния извор, си съмнение, бързо да изчезна. Ако идва в мене, ангела, Господ ще ти стисне сърцето, сега ангела и ще ти прибере. Той да ме прибере, нали, чета за живота на епископ Партений, нали, аз от неговата биография мисля, че са му помогнали на човека да си замине, макар че на 82 години. Той казал: намерете архимандрит Методий да дойде и да ми прочете разрешителна молитва, да ме причисти и тогава ще викате лекари. Намерили архимандрит Методий, прочел му молитвата, причистил го и дядо Партений казал на родини: а сега вече тялото го предайте на докторите да правят с него каквото си искат. Душата ми отива при Бога, а тялото правете каквото искате си. Така трябва да знаем, че има тяло, има и душа, има и дух. И ние сме си събрали не за тялото тук, а за душата. Макар че хората викат: абе дай нещо за душата, така нещо, бинце или нещо, пържолка, нещо за това, не е за душата. Ама е за тялото това. А? Той е за... Той е за другия. Той за тялото е вредно. Той за тялото е вредно. И така, Димчо, имаш думата 361 песен. Бих желал всички вие да го изживеете, това, това духане, това такова... В това състояние предполагам, че се намираме във вечността, че Господ ще бъде около нас пълно с ангели и те ще хвъркат около нас и ще ни изпълват с благодат и присъствие. Ти си Димчо. Кога ме заплашва тъги бури глас и врага пише не върни се назад, макар мрачен пътя опитал съм аз, че облаци чезнат чрез вяра погас. О Господи, ти помогни, кръвни изворци съмнения бързо да изчезнат. Дай Господи, живи струи, всякога на вяра в мен да влезна. Как лесно да вярваш
изгледаш Христа, кога мирно плуваш по тиха вола, но што Иисусе, само Тебе спасение.
730. 730. Като птица бурна нощ, търси някъде покой, та и аз се скитам още, тебе търся, Боже мой. Преди доста години, като вървех по улицата, един човек ми спре и казва: Господине, ма моля ви се, ма то тогава беше другарио. Другарио, вземи го тоя гълъбе, ще умре, ще го изядат котките. Гълъба беше ударен с чупени крила и крака. И аз го вземах. Сложих го в един кашон, сложих му там малко, знам, че гълъбите обичат ориз. Ориз и вода, но той не яде. Един, два, три пости. И стана нещо много интересно. Нали, те са така крилата, костичките му. Тук се напълни нещо, дето са щупени, някаква материя, точно където са щупени костички и двете се хвана. На крачето също се напълни с някаква жълта материя, точно там, където му е крачето. И тогава, нали, бех без работа, отидах на тук на Възраждане,
И един младеж ме пита, квартирант или ще търсите? Да, ами да тръгваме. И качихме се в неговата кола и по пътя те заговориха на някакъв език. Ама вие сте чужденци? Да. Ние сме мексиканци. Ама не знам дали имам право да приемам чужденци в квартира. Има, а ние сме проверили. Дойдоха едно семейство, мексиканци. А в това време пролета аз ходех на село, там се занимавах нещо на село и от време на време идвах тук да видя какво правят. И това гълъбче започна да яде, започна да си яде, започна да куца с един крак, да се разхожда из хола, из целия апартамент. И там му се радваше тая мексиканката Мариам. Паломата, иначе и по едно време казва, Питър, паломата фарчи. А как ще фарчи, бе, глупост? А я го вика, горе се качил на... Вика, вие сте го качили горе. Бе, не сме го качили. И взема го, аз служих го там на... в хола. Той се дигне така и тренира. И прави така, на место. Тренира. После почва да ходи. Ходи насам. И почна да хвърчи, да се качва горе по шкафовете. Пусна го така от балкона, обаче той хвърчи, ама не може. Долу късна. Отидах, вземах го, пак го прибрах. И другия месец, като дойдох, а той свикна с мексиканци, те му дават храна, яде от ръцете им, на балкона се разхожда. Посна го, той се дигна и отиде и се качи на другия покрив. Срещу нас на блок. Обаче през зимата, т.е. пролета вече беше, се разболях. Много често боледувах така от тия кашлици, грипове и пия разни илачи и обаждам се на личната лекарка, тя ми това пие, онова пие, не знам какво да пия. И една сутрин ставам в спалнята на прозореца един гълъб. Чука ми на прозореца и отварам аз врата това, той ми донесъл едно листо от живовляк. И аз си вземах листото от живовляка, обаче веднага след знак долу намерих лист, живовляк намерих, почнах да пия живовляк и гърлото се оправи. И си отлетя. Колкова му е главата, толкова. Обаче и те знаят, и те разбират. И после разсъждавам за гълъбите, ами има такива пощенски гълъби, пускали и те занасят писмо на 50 км. Оттам ги пускат, те се връщат, знаят къде да дойдат. Защо? Господ им дава и като почнахме да пееме гълъба тук, се сетих за този гълъб. Нали, че и те разбират, и животинките разбират. И аз се уча от моя котара Кришко. Моя котара Кришко, като направи пакосик нещо ми. Чакай сега да иде, пил го и веднага под кревата. И след малко идва и ми се гали в кръка. Извинявай, все едно прощавай. Не гони гарес, разбирате. А ние някой ни каже една дума, цял живот ще я помним, че той ни е казал една дума. Така че може от тях да се учим. Продължаваме 12 глава от посланието на Евангелието на Гриш Лука. Между това, когато се събра народ с десетки хиляди, тъй че те се тъпчеха едни други, той заговори първо на учениците си, пазете се от фарисейския квас, който е лицемерие. Няма нищо скрито, което да се не открие и тайно, което да не се узнае. За това, каквото сте казали в тъмно, то ще се чуе на видело,
И каквото сте казали на ухо в скривалищата, то ще бъде разгласено от покривите. А на вас, моите приятели, казвам, не бойте се от тия, които убиват тялото и сетне не могат нищо повече да сторят, но ще ви кажа от какво да се боите. Бойте се от оногова, който след убиването има власт да хвърли в гената. Да, казвам ви, от него се бойте. Не петли връбчета се продават за два асария, но ни едно от тях не е забравено от Бога. А вам и космите на главата са всички преброени. И тъй, не бойте се, от много връбчета вие сте по-ценни. И казвам ви, всеки, който мене признае пред човеците, и син човечески ще признае него пред Божите ангели. А който се отрече от мене пред човеците, той ще бъде отречен пред Божите ангели. И всеки му, който каже дума против сина човечески, ще бъде простено. А на онокова, който каже дума против Духа Святаго, няма да се прости. А кога ви заведат в синагогите и при началства и властите, не се грижете що или, как или що да отговорите или що да кажете, защото Дух Свети ще ви научи в същия час какво трябва да кажете. Някой пък от народа му рече: Учителю, кажи на брата ми да раздели с мене наследството. Той му рече: Човече, кой ме е поставил да ви съдя или деля? При това им рече: Гледайте и се пазете от користолюбие, защото животът на човека не се състои в това да преумножава имотите си. И каза им притча, като рече: На един богат човек нивата се бе много обродила. И той размишляваше в себе си и казваше: какво да направя? Няма де да събера плодовете си. И рече: това ще сторя, ще събора житниците си и ще съградя по-големи и ще събера там всичките си храни и благата си. И ще кажа на душата си: душо, имаш много блага, приготвени за много години. Почивай си, яш, пи и весели се. Но Бог му рече: безумнико, но ще ти поискам душата, а това, що си приготвил, кому ще остане? Тъй бива с тогова, който събира имане за себе си, а не богатее в Бога. И рече на учениците си: за това ви казвам, не се грешете за душата си, какво ще ядете, ни за тялото какво ще облечете. Душата струва повече от храната и тялото от облеклото. Погледнете враните, че не сеят, нито жънат. Те нямат ни скривалища, ни житници и Бог ги храни. А колко сте вие по-ценни от птиците? Па и кой от вас, грижайки се, може да придаде на ръста си един лакът и тъй? Ако и най-малкото не можете направи, защо се грижите за другото? Погледнете криновете как растат, не се трудят нито предат. Но казвам ви, че нито Соломон във всичката си слава не се е облякал тъй, както всеки един от тях. И ако пък тревата на полето, която днес я има, а утре се хвърля пеш, Бог тъй облича, то колко повече вас, маловерци, затова и вие не търсете какво да ядете или какво да пиете и не се загрижвайте, загрижайте, защото всичко това търсят езичниците на света, а вашият отец знае, че вие имате нужда от това. Но вие търсете Царството Божие и всичко това ще ви се придаде. До тук. И всичко това ще ви се придаде. Преди всичко, първо,
пазете се от фарисейския глас. Преди всичко, пазете се от фарисейския глас, който е лицемерие. Напоследък слушам проповедници, които казват: това не е толкова важно, това не е толкова важно, важното е Исус. Но аз трябва да ви кажа, че и тия проповеди аз съм ги слушал преди 50 години. Че това не е важно и онова не е важно. Обаче истината е, че всичко е важно. Нема неважни работи. При Бога нема неважни работи. В Словото му нема неважни работи. И си спомням, не знам някой дали я, Панчо, може да я помниш, баба Мара Димова, баба Мара на Бачкиро. Помниш ли, нали? Некои пастири казваха за нея, че е луда и че сама си говори. Обаче аз обичах да седа до нея и да си говоря с сестра Мара, защото беше духовен човек. Тя е била член на Централния комитет на партията и се е изпратили в Белгия да се срещне и да говори с Ленин. И след разговора и с Ленин, тя е напуснала партията и е отишла на църква и е вземала Библията и е станала християнка. Но нищо не говореше по този въпрос. Какво я говорил Ленин, не знам. Но веднага е напуснала тая партия. Знаеш ли какво е говорил, че ще потекат реки от кръв. Беше такава мълчалива и сядам аз до баба Мара, на балкона сядаше, проповяда един от пастирите и казва: брати и сестри, некои уповават на закона. Не е важен закон. Други уповават на блаженствата. Не са важни блаженства. Трети уповават на дарбите. Не са важни дарбите, брат. Четвърти уповават на видение и откровения. Не са важни видението и откровения. Исус е важен. В този момент баба Мара седи до мене и казва: високо говорител. Само това. Високо говорител. И обяснява защо не са важни, нали, виденията. Защо не са важни това? Защото е важен Исус. След това се качва друг проповедник, няма да казвам имена. Той пък казва: дошли тук едни сестри, сънували сънища. Бе, не ме занимавайте с сънищата. Бе, сънищата, виденията, това е Стария Завет. Не ме занимавайте с никакви сънища. Други пък, станала на 90 години, дошла и вика да ме помажиш, вика, че съм болна. Ме, до кога ще живееш, бе? Ти си на 90 години. И баба Мара вика: високо говорител. Отивам при баба Мара и викам: сестра Мара, имам въпрос, кажи. Какво значи високо говорител? Ами ти не чули го това първо какво говори? Не били важни закона? И как не е важен закона, бе? Нали този закон Бог го е дал, бе? Как да не е важен закона? Да крадем и да лъжем, и важното е, че имаме Исус и ще крадем, ще лъжем, ще блудстваме и оп, направо в рая. Как да не е важен закона? Не са важни блаженствата. И тия блаженства кой ги изговори? Кой изговори блаженствата на Пайдан? Еми Исус ги изговори. Не може да делиш, да режеш нещо и да кажа, това не е важно. А онова Исус е важен. Казвам го, защото сега такива пастири има, дето продават също. Аз съм го слушал преди 50 години. Не е важно. Баба Мара вика, че е важно. Не е важно. Не са важни виденията, не са важни. Кой ги дава тия видения? Не бил важен Святия Дух. Как да не е важен? Какво казва Исус? Ще измоля от Отца и ще ви изпратя Святия Дух. Кой го праща? Ами Исус. Не може да ги отрежем, да ги махнем и името Исус и край. Високо говорите ни. Другия казва, не са важни дарбите. Виденията не са важни. Станали сте на 90 години, идвате тук да ви помазам да получавате изцеление. Обаче се получи така, че Божидар Ников, той тук в тая църква служише,
дойде и вика, брат Петре, майка ми е много тежко болна, може да дойдеш с мене. След ние тук се събирахме, след службата, а те живеят тук някъде по-надолу, близко. А майка ми е много болна. Отиваме ние с Божидар, сестра Павлина, лежи и вика, брат Петре, кажи му на Божидар да извика доктор. Абе, мамо, сега изпратих доктора до вратата. Абе, то не е доктор, бе. То не е доктор. Какво бе, сестро, какво е станало? Мере ми кръвното, вика, и ме пита. На колко години си? И аз като му казал, той си прибра, вика, апарата за кръв, вика. О-хо-хо, служи си го и айди из вратата, вика. О-хо-хо, о-хо-хо. И аз си казвам. Сестра Павлина, сега ще извикаме главния доктор, лекара над лекарите. И той ще те изцери, не бой се. Ама аз съм много стара, брат Пешо. Викам, стара, млада, Господ не пита хората, стари ли са младите, имат ли нужда. Една песен казва, небето се радва на нуждаещите се. Тие, които се нуждаят, небето се радва на тях, защото търсят Бога. Помолихме се за сестра Павлина, тук се събирахме тогава, било е 80-та, 78-та или 80-та, кога тия години. 80-та значи 40, преди 42-3 години. И тя на следващото събрание, тук целият салон, това беше цял салон додолу, а на средата имаше пътека и амвона беше от другата страна. Тя застана на пътеката, дигна ръка и викам, а, добре ли си, какво става? Добре съм. Ама пъргава, братя и сестри, слава на Бога, жив е Господ, той целява и деца, и бебета, и стари баби като мене. Господ ме цели, ама знаете ли на колко години съм? 97 и 6 месеца. И Бог е цели. А той е пастир там на Бачо Кирович. Дошла да се мола на 90 години, Бог да ми, къде е ведно, кога ще живееш? Ти цели ли е Господ? Не знам колко живее баба Павлина, обаче Бог е и цели. И така. Какво става по-натам? Отивам аз при сестра Мара и го гледам това втория пастир там. И аз му казвам, абе, каза там, че това не е важно, онова не е важно и аз те питам, това важно ли е? Важно ли е човек, като се намира на кръстопът и Бог да му каже по кой път да тръгне? Важно е. Обаче имаме Слово Божие. Божието Слово ще те напъти. А тия работи, видения, сънища, това е Стария Завет. Верно, Йосиф сънува сън. Ама това Йосиф е от Стария Завет. Явно той говори за Йосиф в Египет. И аз викам, как ще от Стария Завет е? Йосиф взема детето и Мария и отиде в Египет. Ама не, аз говоря за другия Йосиф. Ами той вика е от Стария Завет. Ама как ще от Стария Завет бе? Новия Завет започва от раждането на Господ. Не, вика. Новия Завет започва от 50-ти. Другото е било Исус Христос, докато е бил тук на земята, до Възкресението, са по Стария Завет. Добре, по Стария Завет. Тогава имам въпрос към тебе. Апостол Петър вижда една плащаница и чува глас. Петре, заколи и яш. Никога, Господи, нищо нечисто не е влизало в устата ми. Това, което Бог е очистил, ти за нечисто да не читаш. Корнили вижда видение. Един ангел му се явил, сутринта му се явява и му казва да извика Петър. Апостол Петър, а Павел, вижда един македонец, който му казва, ела да ни помогнеш. Апостол Йоан вижда цялото откровение в видение. Той като се ядоса. Абе, ти за къв се мислиш, бе? Ти да не мислиш, че си апостол, бе? Викам, чакай, бе, аз не мисля, че съм апостол, аз не съм видел откровението. Аз те питам тия хора, дето са записани в Новия Завет, от Стария Завет не са,
Ти нема кола ме питаш, не знам кой, изкарахме се там както иде. Високо говорители. Не може да изопачаваме писанията. Не може да говориме каквото ни казват от държавна сигурност. Сашка Зарева ми казва. Дадаха един списък на мъжа ми. 120 точки, теми, по които му е забранено да проповядва. А Зарев казал, то не е останало, за какво тогава да проповядва. Върнаха се, направиха ги на 90 теми, които той няма право да проповядва. Това е било. Няма право да проповядва за дарбите, няма право да проповядва за блаженствата. И сега да видим какво казва Матея, пета глава за тия блаженства. Да не ви па нещо, ние да грешиме, че той брат казва, не са важни. Дали са важни, дали не са важни. А той като отвори устата си, получаваше ги и казваше, той е Господ Исус Христос. Блажени бедните духом, защото тяхно е Царството Небесно. Защо днешните апостоли и евангелизатори не са съгласни с първото блаженство? Защото искат да бъдат велики, брат. Те искат да бъдат велики апостоли, велики евангелизатори, велики, а Господ каза, няма да бъдат блажени и великите. Бедните духом. И ги чувам по... Тук вика, нали, явно това е тез, по телевизор. Тук е допусната грешка, вика. Блажени бедните духом. Напротив, блажени великите духом. Това го говори някакъв професор там от академията. Блажени кротките, защото те ще наследят земята. Ама не им се иска да бъдем кротки. Не се иска да има. Като ни ухапе някой, сме готови. Ако ни ухапа, с един зъб ние с два зъба да го ухапим. Нали? Не можем да бъдем кротки, когато ни бият, когато ни хапят. Блажени плачещите, защото те ще се утешат. Брат Йордан от Швеция ви казва, ако някой тук е немощен, ако е болен, ако е сиромах, ако плаче, тукашните пастири казват, че той е прокълнат. Че той е прокълнат. Християнина трябва да просперираш, да бъде богат, да бъде здрав, да бъде силен, да бъде успешен, да бъде велик. Така ли казва Господ? А тук какво казва? Блажени плачещи. Защото те ще се утешат. А обаче имайте предвид, че и сълзите понекога Господ ги дава. Блаженни кротките, блаженни гладните и жадните за правда, защото те ще се наситят. Блаженни кротките, защото те ще наследят земята. Блаженни милостивите, защото те ще бъдат помилвани. Блаженни милостивите, не жестоките. Не тие, които казват, вие сте проколнати. Щом сте бедни, щом сте болни, вие сте проколни. Блажени чистите по сърце, защото те ще видят Бога. Как е възможно някои хора да имат видения за Бога, за Исус Христос, видял Исус, никой не го е видял. Обаче, тук пише, че ще го видят. Блажени миротворците, не войнолюбците, а миротворците. Защото те ще се нарекат синове Божи. Блажени изгонените заради правда, защото тяхно е Царството Небесно. Блажени сте вие, когато ви похулят и изгонят и кажат против вас лъжовно. Каква и да е лоша дума заради мене, радвайте се и се веселете, защото голяма е наградата ви на небесата. Тъй бяха гонени и пророците, които бяха преди вас. И по-надолу за султа, вие сте султа на земята, вие сте светлината на света, но да се върнем и тук за закона. Не мислете, че съм дошъл да наруша закона. Или пророците, не да наруша съм дошъл, а да изпълня. Защото казвам ви,
Докле, истина ви казвам, докле премине небето и земята, ни една йота и ни една чертица от закона няма да премине, докато всичко не се сбъдне. И тъй, който наруши една от най-малките тия заповеди и тъй научи човеците, той най-малък ще се нарече Царството Небесно, а който изпълни и получи, той велик ще се нарече Царството Небесно. Защото казвам ви, ако вашата праведност не надмине праведността на книжниците и фарисеите, няма да влезете в Царството Небесно. Няма да влезете. Не, ще бъдете ощетени. Няма да влезете. И сега, какво разбирате вие под книжниците и фарисеите? Някогашните книжници, не брати и сестри, днешните книжници, днешните оратори, днешните високоговорители, днешните. Ако тяхната правда не надмине тая правда, какво казва, за кой закон казва тук? За закона, който е отвърлен ли? Вие съгласни ли сте, че закона вече не важи? Какво казва Господ? Да нямаш други богове, освен мене. Имаме ли други богове? Ами имаме. Парите, славата, властта, ами други богове, към които се стремиме. Тогава не си прави идоли. Сега ми се обади една сестра сутринта. Брат Петър, какво е твоето мнение за паметника на съветската армия? Да се разглобили или да си остане? Викам, моето мнение е без значение. Важно е какво е Божието мнение. А какво е Божието мнение? Божието мнение: не си правете паметници и не им се кланете, защото тая дейност Господ я мрази. Чувате ли? Господ мрази тая дейност, хората да си правят паметници и да ходят там на паметниците и да се кланят. Това е, викам. Значи ти си да събори паметница. Ами да, викам, ако аз трябва да гласувам, да съборят тия паметници, дето и тия, защото много хора не знаят. Не знаят, че съществува една извратена организация, която се занимава специално с паметници и всеки един той е паметник на в Борисовата градина, как се казва там? Дето събират партийците при него. На незнание войн? Не, не е заговорени това, което се занимава тая организация. Обелиска. Какво те рекламират? Това е обелиска. А? Обелиска. Обелиск, да. Тия обелиски. Специална организация, която се кланя. Се кланя на половите органи и на мъжете. И всеки един паметник това означава. Разбирате ли какво става? И хората ходят там без да знаят какво правят. И се кланят на партията. А всички тия неща Господ каза, че ги мрази. Закона. Съгласни ли сте с закона? Не кради. Съгласни сме, ама ние отиваме с брат Томи Караколев, един брат от 50-та църква в Перник, е тежко болен. И той ми казва, бе брат, да, ми се вика, че той човек много е краднал. И аз му казвам, брат, много си краднал, бе. Той вика, кой? Аз? Една игла не съм вземал от хората. И жена му вика, бе, я не лъжи хората, бе. Какво, бе, какво искаш да кажеш? Ами домакина на ТКС-то вика, товарахте камионица жито, закарвахте го некъде, продавахте го и си делехте парите. А той, ами да, ама то ТКС-то си е наше, ние си взимаме, ние не крадеме. Ние си взимаме. А сега, брате, дето си взимал, а сега трябва да ги връщаш. Ние си взимаме. Отивам в Самоков да се моля за едно момиче Сашка Сляпо и виждам една касетка с луканка. Къде работиш? В хижата на ВВС.
Там летите, имат ли в разкладката луканки? Имат, ама не ядат. Защо не ядат? Защото ние с домакинката продаваме луканката и си делим парите. А сега детето ти е ослепяло. Какво да прави? Ако се откажа, тя ще ме уволни. Нема да те уволни. И така, отказва се, детето и прогледа. Има ли значение дали крадеме или не крадеме? Закона си е закон, не може да крадеме. Не може да крадеме. Има ли значение дали лъже свидетелство? Димто ще ви каже, една сестра, мила, ревностна сестра, мъжа и нея заболяха, краката ги заболяха, подуха им се краката, искат да им режат краката. Тя каза, мъжа ми не вярва. Отидахме ние. Викам, защо не вярва? А как бе, не вярва бе, донесъл ми е за Великден козунаци тука и червени яйца. И викаме, кво това? Ма ние сме християни бе. И викаме, аз съм християни, дай ги козунаците на нас. Ние с Димчо си хапнем от козунаци. Ама ядете ли козунаци? Ама как не ядем бе? Абе, Библията пише, направете си сладък хляб. Ето го този сладък хляб се казва козунак. Има го в Библията. Молихме се за мъжа и дето не вярва, неговия крак оздравя. Молихме се за нея, нейния крак го отрязах. И тогава, ако тя беше го казала предварително, нещата щеха да се оправят. А тя, ами аз в съда вика, излагах. Казах, че тая нива е на брат ми, а тя не е на брат ми. Съдята каза, дайте една Библия, донесеха една Библия, сложи си ръката на Библията, говори истината. Говориш ли истина? Да. Нивата на брат или е? Да, на брат. Добре, дайте му нива. Обаче отрезах кръка. А пише в Библията, можеш да се обзаложиш, че лъжен свидетел няма да остане ни наказан. Деветата заповед, мисля, че казва. Не лъже свидетел. Ще седна малко. И така, брати и сестри, важен ли е закон? Закона важен, вече не ни интересува. Какво значи по благодат сме спасени? Да, по милост. Обаче спасени, по-надолу в Ефесяните пише, спасени, за да вършиме какви дела, лоши, добри дела, които Бог е определил да вършим. След като сме спасени, след като сме очистени от греховете, трябва да вършим и добри дела, а не да нарушаваме закон. Сега този брат казва, не е важен закон. Не е важен. Как да не е важен? Как да не е важен? И така. Важно ли е да почиташ бащата и майка? Да. Важно е. Защото майчина клетва, ali, милия път ви каза, страшно нещо е. И бащина благословия. Бог да те благослови, да ти каже бащата. Знаете, за Исав, за една паница леща се продаде. Продаде си първородството, след това плака обаче. Баща го беше изговорил. И сега тук за този богат стопанин, който му нивите много му нали, обродиха и той се чуди какво да направи. И сега правят силузи, нали, аз работил на гара Яна, правихме там силузи, в които има едни големи силузи, това са силузи пълни с жито. И той си направи богати такива големи житници, напълни си и с жито и си рече, нема вече да работа, душо яш пи, имаш за много години. И понеже прочетах този цитат, али това, което изживях, той вятър зад мене, викам, айде, Господи, дошъл да ви взима като богаташа.
сигурно тая нощ ще ти изиска душата. И Господ му рече, безумецо, тая нощ ти изиска душата. Кому ще оставиш всичко това, да ти си натрупал? Знаете ли кои са съвременните безумци? Проповедниците на финансовия просперитет. Финансовия просперитет. Значи, видяхме нещо при тая сестра. Валентина ли беше? Да. Книги, книги, книги за финансовия просперитет и може би сте чули, че там ходеше една жена да я обслужва и тя казала, Петър Веле ще ти плати. И тя дойде на боли на Люда, трябва ми плати, че аз хода при Валентина там. Викам, аз не имам пари, аз съм пенсионер, как ще ти плата? Тя била ти дала на тебе десятъка, тя ти дала, продали гарсониерата и дали голема част от парите на... Пламен Солов. Не, не, на това е другия, какъв беше. Тя нали пред Солов ходиш? Аз мисля, че беше... Георги Бакалов. А, Бакалов. На Георги Бакалов. Чакай, ти си ги дала на Георги Бакалов, не си ги дала на мене. Аз съм го дала десятък, той да плаща. Вътре, ако може да си представите какви лъжи в тия книги, преведени идват от Америка, и тук Куличев каза, Димитър Куличев, лъжливите учи, учения пристигат главно от Запад. Ама такива лъжи, давам тия пари в църквата на Георги Бакал, да преминат през Вселената и да се върнат стократно увеличени в валута и в не знам какво. И е такива дебели книги с този просперитет. Ама тя ги беше написала, написала си с листове и ги налепила в банята, в кухнята, из целата стая. Съчени с такива послания, как ще се върнат пари. А не си е плащала консумативите, няма какво да яде, закъсала е. И тия проповедници, а кой беше отишъл в Израел да проповяда финансовия просперитет, те го арестували. Нейн родина ли, братовчетите? Некои от нените. Нейн родина. И евреите го арестували, го вкарали в затвора. Викам, те тоя финансов просперитет, те са го измислили евреите, бе, къде е търнал той на евреите там да им проповядва. Така че, това е хората, които не богатеят за Бога. Защото където е съкровището ви там, където е съкровището ви там, ще бъде и сърцето ви. И накрая кажи как финишира тази жена. Коя? Ми същата Валя лъжа свидетелства срещу тебе и после отиваме един ден, отваряме вратата и тя умряла долу. Тя беше лъжа свидетелствала срещу тебе. Нали помниш? Това е заправил съм. Еми беше казала, че ти е дала златни обици. Злато ти е дала. И... А, дала ми злато, сребро, не знам какво. И пада и умира. И затова внимавайте, писано е. Може да се обзаложи, че лъжец свидетел няма да остане наказан. Няма да остане, Господ си знае работа. Няма време да ви ги разказвам за лъжи свидетели, които долу каварци бяха изтребени. 15 лъжи свидетели, аз съм дописал за лъжи свидетели за един човек, че е убил Чичови, а той не го е докоснал. Обаче намират се там пред съда, казват и го карат в затвора. 15 години лежи там в затвора. И през тия 15 години 15-те лъжи свидетели измират един след друг. Един след друг и той излиза, прегърна ме на улицата. Петре, не съм убил Чичо ти бе, аз не съм бе, набедника бе. Знам бе Чичо Никола, знам бе, баща ми е казвал бе, той знае кой е убийца. Убийца е платил на тия лъжи свидетели, да кажа, че ти си го бе. Ама и ти си виновен, защо?
Защото майка ти е дала 5 свещи да отидеш на църква, а ти си мушнал свещите под керамидата на довара и си отишъл в църква, в кръчма. Ако беше отишъл на църква, нямаше да те има там. Е, да, да, верно е. Е, не си послушал майка ти и виж къде отиде в затвора. Да не бъдем и като тях. И сега, не се грижете. Нито каквото да ядете, нито каквото да пиете. След като ме подгониха, благодарение на доносите на тия мои братя, ръководители и пастири, и аз напуснах работа, наказаха ме там, но пък вярата ми се усилваше, аз имах един сън, че тичам по Цар Борис улицата и пея, с радост вървя, Исус е мой баща, и директора ме гони, ще те убия, партийната се тега, сега ще видиш какво ще стане, ще ти смачкаме, ще те... И изведнъж се чува един мощен глас, не го преследвайте, защото ще умрете. И директорът се връща назад и аз поглеждам назад, точно където е копитето, Господ Исус Христос грамаден раз отгоре. Не го преследвайте, защото ще умрете. Директорът се връща. Как ще стане тая работа? Ето така. И земята под него почна да се надига нагоре, партийната секретарка му вика. Калояно. Обещавай, бе, обещавай, че няма да го преследваме, бе, загиваме. Всекнали се да обещава. И дойде между нас Иван Калояно. И каза, моята братовчетка беше партийна секретарка на завод 6 септември. Жива ли? А, умря, вика. Напуснах аз, срещаме там един от партийното бюро. Ковашкият цех работеше и вика, Петре, знаеш какво стана с директора? Какво, бе? Абе, вика, получи инфаркт и си отиде. Отиде си. Не го преследвайте, защото ще ви изтребя. Защо го преследвате? Ами, защото е християнин. А Карама Силев, председател на първо комитет, чакайте ме, защо ще го уволняваме? Ми, защото е християнин. И па и Мохамеданин да е, нали, добър работник. И Мохамеданин да е, като е християнин. Обаче партията казва да се уволни Петър Велев. И един от техническите директори, като главно куче ще обикараш оградата на завода. С такава характеристика ще нарисуваме, че и в Кремиковци да не те приверят на работа. И аз не работех и не търсих работа. Обаче Господ ме хранеше. Един ден ми се дояде риба на село, казвал съм ви, Господи, не мога да хода, краката ме болят, отровиха ме, не имам пари да си купа риба, но ми се яде риба. И излизам в градината да се разхода, нещо мърда в тървата. Казах каква тървата, една риба, скача в тървата. Фанах аз рибата, Господи, благодаря ти, откъде я донеси? Казвам на комшиите, разказвам както на... Абе, някой щъркал я е водил, носил за гнездото и я е изпуснал. Добре, защо я изпусна? В моя двор, а не я изпусна в твоя двор. Защо ме изпусна рибата в твоя двор? Не може да повярват. Бог да го прости моя съсед. Еми, аз не мога да повярвам. И си отиде, нали, сега скоро, преди няколко месеца, миличкия. Добър човек, кротък човек, не мога да ги повярвам тия работа. Е, как да не го повярвам? Как да не го? Откъде си взима тая риба? Откъде дойде? Риба скача в тревата. Тия опитности може да са малки, ама те ме държат като онзи ден и тоя ветър, дето пожа да духа в хола, аз се стъписах. Затворен, гледам прозорце, затворен, откъде духа тоя вятър? Духа отзад върху мен, е така. Скочих и трябваше да скачам, да не се очудвам. Но толкова не е вярата и затова си съмнения, кръвния извор да изчезнат. И ако имате съмнения сега, да изчезнат тия съмнения. Амин. Да изчезнат. Амин.
И не се грижете какво ще яде, какво ще пиете. Решиха да ме провалят, започнах да се занимавам с габарство, обаче те веднага съобщават там в Централния кооперативен съюз, този човек трябва да го провалите. Вземах аз компост, вземах материали, направих си нали, там рафтовете с още един колега, заредихме и чакаме да ни дадат компост. Не дават компост. Юни, юли, август, септември, октомври, ноември ни дадоха компост от студа, тъй като те не растат в студа. Провалиха ме. И аз бех вземал там, нали, всичко това ние го вземем от кооперацията, но след това трябваше да плата неустойка. Нали, и доста гъби произведахме, но крайна сметка не можехме да си изпълниме договор. Трябваше да платим неустойка. И аз занасам парите, неустойката и чувствам радост. Радост. Абе, излъгали са ме, измамили са ме. Трябва да плата в кооперацията 1700 лева. Давам парите, а се радвам. И пътувам зимата, тоя от Централния кооперативен съюз, който направи така, че не ни дадоха Мицел и ни провалиха, се казваше Минчо Байдалов. И през зимата се качвам на влака на Бутонец, влизам в едно купе и там целият състав на ръководството на Централния кооперативен съюз познават ме, нали, ходех там, исках Мицел Павлова и те ха! Оплашиха се всички. Викам, какво бе? Абе ти знаеш ли? Какво бе? Какво да знам бе? Абе то Минчо Байдалов, дето те провали, вика. Вчера на гара Костенец бързия влак го е прегазил. Бързия влак го е прегазил. Не се радвам. Ама не може да ритате срещу църквата, ей, нечестивци, няма да я унищожите. Защо? Защото Господ казва, портите, адови, няма да и наделят на църквата. Колко пъти ми правиха номера. Карах един зил работилница. Подрезал ли ми повдигача, и изложили един друг повдигач, така че като се завърти там кобилицата, тя трябва има един ход от да речеме 25 или 30 3 см или 2-3 см. Той е ход на помпата, подава гориво към цилиндри. Направили са ми един повдигач, само 3-4 мм. И то има, ама по-рано. Като тръгна нагорно, не ще да върви. Не може да върви. И аз си направих така, че взимам една туба, слагам един маркуч и оттам в карбуратора. Но прибирам се, когато пътувам по Родопите. От тук, оттам намерих, открих го, сложих си нормален повдигач, работи, зила, той е като ламя. И нагоре, и надолу няма проблем. Служиха ме на друга кола, на авия, на Робур, първо, после на авия, и сънувам сън. Източикът и маслото от спирачките. Отивам на работа, гледам извадени обезводушителите, маслото източено. Аз ще тръгна на заден ход, там е така наклонено. И ако минава кола, ще стане катастрофа. Или ако тръгна да пътувам, нали, натисна спирачките, те няма да държат. Защо го правите, бе, хора? От,
на поиме там този бармана с метил. Казвал съм и тази история. Господ им каза, че е метил. Вземах една глава чесън, изядах чесъна, молих се, унищожи метила, отивам на работа понеделник, телефона звъни. Вижте дали Петър Белев е на работа. Викам на работа, точно пък аз бех в канцеларията. Ама слушайте, много важно е нещо. Обаждаме се от еди къде си, Бутов се обажда. Викам, другар Бутов, Петър Велев е на работа. Ти чуваш ли какво ти говоря? Провери дали е на работа. Бе, аз съм Петър Велев. Как си ти, ти бе? Ти жив ли си? Ма жив съм бе. Ама здрав ли си? Бе, здрав съм. А Иванов? Иванов го няма на работа. Кажете му, ако дойде или научите нещо, обадете се на Бутов. Иванов се обажда. Колеги, пак на мене. Колеги, няма да дойда на работа. Дома е ад. Жена ми има бъбречна криза. Двете ми деца са с 40 градуса температура. Докараха майка ми, ходила една дарак и се отрезали пръстите. Дома е ад. Минава един месец и идва един от директорите. Къде е? Как се казваше? Един от колегите. Той, който загина летеца в морето, там носи неговата фамилия. Ами викам, няма го напусна работа. Защо? Ми защото го лъжите 20 години, че му дадете квартира. Той има две момичета, едното момиче вече е на 18 години, а живеят в Боксонера. В една стая живее той с жена си и двете си дъщери. О! Добре е направил. А в Кремиковци веднага са му дали квартира. Аз как бех закъсал на времето за квартира, ако беха ми казали, ликвидирай го това Петър Велев, щех да те ликвидирам, вика, за една квартира. Обаче Иванов му каза, шефе, ще го ликвидираш, ама има провидение. Какво провидение? Е такова. Е тук на врата го изпитах. На врата го изпитах. Той е дето отишъл, дето дойде с мене да ме напои с метил. А този, който ме напои, съжалявам. Двете му дъщери загинаха при камбаните. Челен удар на место. Разбирате ли какво става? Да. Какво става? Молиме се за тия хора. Господ да ги вразуми, да спрат да се занимават с християните. Не бой се, мало стадо. Не бой се, мало стадо. Нема да може да ме унищожите, тук като Господ не каже на ангела си. Сега ще му изискам душата на това Петър Велев, дето много говори. Тогава ще стане. Тогава може да стане. Ама как ще стане, това е точно негова работа, не е на хората. И така не бойте се от тия, които убиват тялото. А на душата нищо не могат да сторят. И тук чета някакви коментари, това може да е еди какво си, това може да е еди що си, има тук в Библията от този е с главна буква. Нали знаете кой е този с главната буква? От него се бойте, той има власт да ни лечи и от и от тялото, но има власт да ни лиши от и да хвърли душата в огнения пъкъл. Не се грежете за храната, защото Бог ще промисли за нея. И ето аз ви казвам, толкова години, 7 години не съм работил, не съм си легнал гладен нито един път. И сега благодаря на братята и сестрите, особено, нали, но и на братята, докато бех болен, че ми затрупаха, носат ми там храна, носат ми вода,
Нема го тук брат Димитър да не си загубим, а той па нали е як вземал една туба 10 литра и 2 по 5 и ги носи така на ръце 20 литра вода от тяжко да, да имам вода. Другите носят ядене, други носят зеленчуци, други носят плодове. Стига бе! Благодаря ви! Бог да ви благослови! Бог да ви благослови! Да не се грижите ни за ядене, ни за пиене, нема да останете гладни. Ау, сега дигат цените. Ами дигат, ама нема да умре Бога. И тук обяснява на апостолите, че враните не събират в житници, а Господ ги храни. И ето цветята са така нарисувани и украсени, че и Соломон със всичката си слава не може да се и да се сравни с тях. И така не се притеснявайте, какво ще ядете, никакво ще облачете, защото за това не го търсете, защото вие сте много по-ценни от враните, много по-ценни от връбчетата, много по-ценни от цветята в полето, защото това правят езичниците, като непрестанно мислят какво утре ще ядат, какво ще пият. Затова и вие не търсете какво ще ядете или какво ще пиете и не се грижете, защото всичко това търсят езичниците на света, а вашия отец знае, че вие имате нужда от това. Но вие търсете Царството Божие и в друг, на друго място превод. Сега ще видим 31 един момент. Матея 6.33, Марка 10.30, там казва и неговата правда. И всичко това ще ви се предаде. Не бой се, мало стадо, понеже вашият отец благоволи да ви даде царство. Вашия отец благоволи да ви даде царство. И вие сте царе и свещени. И Бог, царят, нашия цар, се грижи за подданите. Нема да останете гладни. Господ допусна да свърша всички пари и да ми остане един лев. Ама аз дадох един оброк. Не давайте оброци. През целия си живот ще давам всеки ден нещо ще давам на сиромасите. И останах без работа, давах и се свършиха парите и казах, Господи, моля те да ми простиш, вече нямам пари, не мога да давам на сиромасите един лев. И остана, ето оставам този лев на масата, утре искам 5 лева за ядене. Ти си казал тука да не се грижи за утрешния ден. Легам да спа, не ме интересува, утре искам 5 лева. Ставам сутринта в пощата едно писмо. Свещеник от Враца, Николай. Брат Петре, аз съм свещеник, нашата заплата е мизерна на свещениците. Нас си отделям, както казва апостол Павел, по-малко и като се съберат малко пари, питам Господ къде да ги прата, и той ми отговаря и това нещо ме държи много буден и свързан с Бога. И той ми даде този адрес. Младост 1, блок 78, вход 2, апартамент 37, Петър Велев. Тия парите ги изпращам, защото си в голяма нужда. Не аз, Господ ти ги праща. Отварям плика вътре 45 лева. За 8 дена Господ разклад. Искам 5 лева, Бог ми праща 8 по 5, 40 или 9 по 5, 45. Изяда ги. Брат Ицо, не знам дали го помниш, Ицо,
Ами ти ми купи, ку вади, свика книгата, аз не съм ти, цела нощ не мога да спа. Ами ти, що не плати на Петър Лева книгата ми? Не мога да спа цела нощ. Идва и ми носи 5 лева. Книгата струваше 5 лева. Идва една жена. Ти ми дава часовника, вика на твоя кумши, моя съсед на среща е часовникар, човека да е жив и здрав. И той е моя възраст и продължава да работи. Управи ми часовника, не помня колко беха, 10 лева, ама аз не ти платих. Не мога да спа нощеска, ти защо не му плати на Петър Лев часовника, дето ти първиха там. Ето ти 10 лева за 2 дена. Изконсумирах 10 лева, сестра ми идва и ми носи 20 лева, а ме дадоха ми една награда 200 лева, сега си безработен, нати 20 лева. Тя не знае обаче. И после ми, ти защо не си ми казал, че остана с 1 лева, може ли такова нещо? Ако бех ти казал, ти щеше да ми дадеш. Ама аз искам Господ да ми даде. Едно е ти да ми дадеш, а друго е да... Аз съм го изживял това как Господ се грижи. 7 години не съм работил и директора каза, че хода като гладно куче да обикарам. Не съм си легнал една вечер гладен. Не съм. Разбира се, като се поправих, започнах да работя. Правихме с Томата, Томас Пасов и Кирил, тук беше в тая църква, мозайка. Започнах да правя мозайка там по балконите и плащаха добре. Нали, от време на време изморявах се, но закърпах. И така, ето ме, жив и здрав. Тие, които казаха, че ще умра до глад, те измряха, аз съм жив. Така че, не се грижете, не дейте да се паника. Леле, сега доматите са станали краставици 7 лева. Еми, може и без краставици да минеш. Айде, една краставица ще си вземеш за 3-4 дена, по-малко ще си хапа. Идва, пролета ще станат. Но, виждате, че парите се... Когато Байданов загина, шефовете от кооперацията се чувстваха гузни за това, че са ме провалили в кабарството, не са ми дали мицел на време и дойдоха председателя на кооперацията Захариев и този снабдителя. И казват, имаш ли, това беше 96-та, имаш ли свободни помещения? Имам. Къщата на село е правна. Земи заем от кооперацията, земи жито купи, напълни къщата за жито, ще станеш милионер. Да знаеш, че сега целите ще хвърхнат. Сега ние кооперацията дава, нали, кой иска да купува жито. Ние напълнихме къщите с жито. Викам, о, не ми трябва да става милионер. Защо бе? После трябва да не мога да спа някой да не дойде да ми открадне милиони. Абе, вземи бе, сега е момента бе. Не изпускай момента. Хората искат да ми помогнат, защото те се чувстват съучастници. В това те са се радвали, когато аз съм се провалил. Не, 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 не. Не ми трябва да купувам жито. И наистина, същата година дойде на власт този БСП там с... Дето дигнаха цените и един долар стана колко беше? 3000 лева. Аз тогава работех. Заплатата ми стана 25 000 лева, не знам какви помна. Един хляб обаче беше 700 лева и житото фръкна и така можех да стана милионер. Обаче аз отказах. Минаха 2-3 години и пътувам във влака, хора от Горна Малина. Абе, викам, Горна Малина има едни хора там, председател на кооперацията Захариев и бай Григор. Какво става с тег, бе? Станаха ли милионери? Абе, какви милионери? Двамата умреха, бе. Отидаха си. Напълнили са къщите си с жито,
за да станат милионери. Като тоя безумен. А те са си заминали. Господ е казал, я тия двамата да дойда при мене. Нали? Дето са решили да стават милионери. Не е за християнин такава дейност. Не е за християнин да се занимава с далавери. Нали? Вие знаете, че главният вербовчик е казал на мене. Вие с Димитър Куличев сте мошеници и шарлатани. Не знаех, викам, че има безкорисно мошеничество. Какво е това безкорисно мошеничество? Мошеничество за какво се прави? За да се направи далавера. Ние какви сме с Куличев? Милионери ли станахме? Богаташи? Абе, нали ви гледаме, вика, на камерите? Искам да ви кажа, че нали, връщам се малко. Бех в един дом и почна да пръска, аз и тръгвам и мъжа казва, аз ще изпрата, вика, до трамвая с чадъра да детена. А викам, то пръска малко, не, не, ще дойда. И по пътя ми казва, брат Петре, аз съм офицер от Държавна сигурност. Затова тръгна да ти изпращам. Жена ми е вярваща, но аз съм офицер от Държавна сигурност. Моля ти се, имай предвид, че във всички църкви, православни, католически, евангелски църкви, имаме скрити камери и микрофони. Затова те моля, внимавай с кой говориш в църквата и какво говориш, защото всичко се послуша. Той е човек от Държавна сигурност. А той ме предупреждава да внимавам. И сега чета за дядо Партени, понеже аз го помня, дядо Партени, той беше грамаден 2 метра и 5 сантиметра и към 130 кила е бил. Той се молеше за болни в Света София да донесат дрехи, ама много дрехи пред него. И той слага патрехила отгоре, а па някой път и легне така върху дрехите и се моли за болни. И когато го пратили в Америка, един от Държавна сигурност му казал, дядо Партери, като отидеш в Америка, не се доверявай на еди кой си там в посолството. Не му се доверявай. Връща се дядо Партери, всеки ден идва една черна Волга в 22 часа, качват го в Волгата и до 4 часа пътуват за някъде. Обикалят. Нали, той си пише там, че по околовърстния път са се въртели от 22 до 4 часа. И накрая го пускат да каже къде е ходил, с кой се е срещал в Америка, какво е говорил, какъв диверсант е станал. И един път се качва при него, трима шофьори се качва, защото 6 часа те на 2 часа се сменяват. На тия шофьорите им писне да въртат 6 часа и се сменява. Тя до Партери отзад. И той му каза, познаваш ли? Да, познавам те. Аз ти казах нещо, ти защо не го изпълни? А той му е казал, като отидеш в Америка, не се доверявай не еди кой си служител там в Митрополия. Той е служител, е наш човек. Ти защо не ми повярва? А как бе, той е Божи служител. Ама не е Божи служител бе. Ако беше ми повярвал и не беше му се доверявал, сега нямаше да се въртиме по 6 часа всека нощ тук, по околовърстния. Разбирате ли какво ви казвам? В Държавна сигурност има хора, които ще се станат пред Бога и ще осъдят пастири и свещени, които са предавали своите колеги и своите братя и сестри, както този, който ми каза, във всяка църква имаме, и тук сигурно има някъде си, или тук, или в среща, или има микрофони и записват. А нека записват, за да чуят и да се покаят. И да повярват. Защото чух сънувах сън, от миналата проповед тука са се покаяли 5 души.
5 души са се покаяли, са отишли и са се изкъпали. Когато говорим на хората истина, не да ги гаделичкаме, вие сте велики, вие сте такива, вие сте инаки. Ние сме грешни. И така, не се грижете за това, което ще ядете и пиете, защото за това се грижат езичници. Така, има и други неща, които може да се кажат. Ако някой от вас има въпроси към тази глава, тя е половината, ако сме живи, ще продължим с другата половина. Брат Христо, как се казва сина на тая Маргаритка? Абе, не ми се обаждала тази седмица и понеже тук се занимах, аз мислях аз да и се обадя, да. Ама Господ да ми прости, не съм се обадя. Иска да видя има ли промяна. А и Виолета, Виолета не знам дали се обажда някой, не ми се обажда и тя. Те са две, които ми казват тия две жени. Забравих да кажа, че обади се Виданка от Кюстендил. Много благодари на църквата, че сме се молили за нея. Брат Христо винаги я предлагаше да се молим. Тя беше много отчаяна, много отпаднала. Сега е много добре. Благодариме на Бога от Кюстендил. Добре, моля, благодаря ви. Ще дойда вика и в църквата, ако съм жива и здрава. Да ви благодаря. Много бех отпаднала, много бех закъсала. Но да се молим и сега за Бойко. Ние с Димчо го познаваме, Бойко. Бойко заяви, че той е масон, но сега се е отказал от масонската ложа, но е тежко болен, намира се в болницата, прежалтял е, вика. Молете се за Бойко, той е съпруг на една парализирана сестра. Но, какво да ви кажа, масони Господ не изцерява. Не изцерява, защото те воюват против църквата, те развращават, те проповядват учението на Валаам и на Николаитите да се разврати народа. Вие знаете какво направи Валаам. Между другото, трябва да ви кажа, че земетресението е станало точно там, дето Валаам е дал съвет на Валак. Точно там, където са загинали 23 000 израелтяни. Той му даде съвет, какво да направи? Да прати блудници при войниците на Израел и те като почнат да грешат, Бог ще ги предаде на Божия гняв и то така стана, започнаха да измират и тогава един войник Финеес отиде в самото дело на прелюбодеянието с копието промуши войника и жената и Божия гняв се отвърна, но загинаха 23 000 еврейски войници. Това е място, където Валам благославяше Израел, но даде нечестив съвет и после загина заедно с мадиамските царе. Между другото ви казвам това, че нищо не е случайно. Нищо не е случайно. Молете се, чуваме сега, аз не знам, но чух, че някой ми каза, и в България леки земетресения, трета, четвърта степен, почва да се клатат там по Кърджали или надолу. Да се молиме, Господ да ни опази, но трябва освен да се молиме, трябва и да се каеме. Да се каеме за греховете, който е крал, да не краде, който е лъгал, да не лъже, който е лъжен свидетел, да спре. И не слушайте такива. Закона е закован на кръста, не се притеснявайте. Не се притеснявайте, аз ви казвам, притеснявайте се. Ако има крадени неща от дома, изфърлете ги. Ако има неща, които са мерзост пред Господа, махнете ги. Добре, има ли въпроси? Обикновено, брат Христо има въпроси, но този път... Не, брат Петре, ще кажа пред всички. Въпроси отдавна нямам, защото така оживя този стих в мене. Ако Бог не ми отвори ума,
Каквото и да ми говориш ти, аз няма да говоря. И затова аз викам, Господи, да бъде волята. И защото казваме да бъде волята, па не го изпълняваме и тогава попадаме по проклетия. Ама някои хора може да не са съгласни. Нали, с това, което ви казвам. И може да си кажете, защо? Защото тия пастири са прави, най-важното е Исус. Ама ние не можем да отделим от Исус нито блаженствата, нито закона, нито дарбите, защото те са свързани. Исус Христос каза на апостолите: идете и благовествайте на всяка твар. Болни изцерявайте, прокажени очиствайте, мъртви възкресявайте. Но някой казва, това болни изцерявайте не е важно. Важно е благовестието, брат. Благовестието е важно. Ама що ми Исус го е казал, то е важно. Що ми Исус го е казал, не може да го махне. Или, важно е изцерението. А човек като получи изцерение, той ще повярва. Ние говорихме вече по този въпрос, че някой може да повярва, някой няма да повярва. Аз съм свидетел на хора, които получиха изцерение и след това забравиха и загинаха. Кажи, брат. Искам, може да извържа дребно, обаче ти си казал, че от амвона трябва да се говори истината. И ето изповядам тук, че създава повод да се препираме с тебе за една дребна работа. Ще ти кажа. Да. Ти казваш, че католиците са 1 200 000 000. И аз викам, брат Петър, някъде. Не, аз ти кажа. Това е статистика на католическа църква, четох снощи. И 1 200 000 000 са били 2011 година. 2016 година са 1 299 000 000. А сега, коя година беше? 31 декември 20 година са 1 359 000 000. Това го пишат католик БГ. Аз само цитирам, става просто да се говори истина. Ама не спорим за тия цифри. Дали аз приблизително казвам, над един, когато дойде Стефан Гайдарски от Канада и казва, брат Петре, идвам да те покана, да дойдеш с мен в Канада. Ще ти плащаме заплата, като на пастир от Канада. Пътни, дневни разноски да обикараме Канада и да проповядваш Евангелие. Но искаме от тебе, освен Евангелието, да проповядваш против католиците. Защото в Канада има много католици. Ма чакай бе, аз католиците не ги познавам. Какво ма? Толкова не знаеш за инквизицията там, какво е. Ама чакай, инквизиция, я са правили и протестанти, и православни, имало инквизиция. Дали, Северна Ирландия, протестанти, те с картечници и стреляха по католици. Какво е това? Ма това католици ли са? То не са католици, това носят само име. Лъжи. Не мога да проповядам против католици. И тогава му казвам, знаеш ли какво искаш от мен? 1 000 000 000 католици има, 1 200 300 000 000, и от тех 1 000 000 000 да са угодни пред Бога. Ми аз ще настроя срещу себе си 1 000 000 000 ангели, бе. Как ще се боря аз с 1 000 000 000 ангели? Всеки католик си има ангел, всеки православен си има ангел. Викат ни там с брат Лазар в една телевизия, да направите една телевизия, да се казва Вяра, православна телевизия. И какво трябва да правим? Еми ти ще си продължаваш да си проповядваш Евангелието, как си проповядваш, но от време на време ще казваш нещо против православните. От време на време, чакаме, аз съм православна телевизия Вяра и ще говоря против... па те, нали и те грешат. Разбирате ли какъв е номерът? Една отрова, една инжекция отрова да пуснеш по телевизията против католиците. И хората, това, което се говори от Евангелието, не го забравят. А това, което си казал против, дяволът ще им го набие в главите. Охо, я ги гледай тия православните какво правят. Я ги гледай тия протестанти какво правят. И затова ви казвам, моля ви се, дайте да спреме да се занимаваме с сламките на католиците.
а да си гледаме нашите греди. Да си гледаме нашите греди. А за това нема защо да спориме, дали са, аз не мога да докажа, дали са 1 милиард, дали са половин милиард. Сега, един пастир, да не казвам имена, баптистки пастир, казал, 600 милиона 50-ни християни ги е излагал дявол. 600 милиона говорят на непознати езици и те не знаят, че говорят езиците, тия езици не са от Бога, а са от дявол. 600 милиона имало такива кръстени протестанти по света, които говорят на езици. И този човек казва, пастир, че тия езици са от дявол. А Исус казва, ако баща ти, ако някой някой баща си нома му поиска хляб, камък ли ще му даде? Не. Ако поиска риба, змия ли ще му даде? Не. Ако поиска яйце, скорпия ли ще му даде? Не. И колко повече вашия небесен отец ще даде Святия Дух на ония, които поискат. И сега той е брат пастир, не мога да кажа, че е брат сон, като говори тия работи, но казва, че тия, които са поискали от Бог Отец Святия Дух, той им е дал змия, камък и скорпия. Така излиза. Господи, изпълни ме със Святия Дух. И ми праща един нечист дух, да ме изпълни с нечист дух. Вие вярвате ли го? Но в какъв Бог вярвате ви? Какъв Бог вярвате? Ама там говорят, нали, богословите, че това са гласололи, те си бърборят разни неща, които не разбират. Ами така казва апостол Павел, който говори на език непознат, говори тайни, защото никой не го разбира. Това е тайна между него и Бога. Между него и Бога. Тук има грешка. Божия църква проповядва, че който говори на непознат език, Святия Дух в него, т.е. говори тайна на Бог Отец. Има ли тайна между Бог Отец и Святия Дух? Няма. А нема тайна, те са едно. Истината е, че твоя дух получава тая способност да говори на непознат език. И твоя дух, който знае от какво имаш нужда, говори тая тайна на Святия Дух. А Святия Дух слуша тая тайна. И отговаря за това. Не дейте да се настройвате срещу тая дарба и че това нещо било от дявол. Ама и дявол знае всички езици. Знае, но точно той език, който ти е даден от Бога, не го знае. Защо? Ами, защото е кодиран. Защото е кодиран. Аз помолих брат Цецо на времето да дойде при... Аз го чувах, че като говори на език, говори испански думи. Викам да видим тия испанци и мексиканци, да дали ще разберат нещо. И молиме се и той почва да говори на непознат език, на испански език. Говори. И ги питам, мексиканците, разбрахте ли нещо? Вика, нищо не разбрахме. Всички думи са на испански език, но така са разбъркани, че нищо не можем да разберем. Защо? Защото този език е кодиран. Той е кодиран език, думите са испански. А брат Цецо е с основно образование и никога не е учил испански език. А думите са точно и произношението е точно испански. И ние казваме, това е от дявол. А когато се молеше брат Цецо на Бачо Киро, църквата се запалваше и викаха цялата църква Алилуи. Аз го усещах. Защо викат хората Алилуи? Защото ги изпълва Святия Дух. И те го викат, пастир, ще се молиш по-тихо. Какво е това? Усеща доброволния отряд, ни се карат и викат, какво дигате юрнтия там? Какво е това? Доброволния отряд. А брат Цецо вика, искате в църквата да е тихо, така ли? Да, да е тихо. Знаете ли къде е най-тихо? Къде? В гробищата. Те,
Нема, тука ти казвам, че се молиш по-тихо. И тоя човек, наистина Господ го употребяваше и когато малко преди да си отиде, жена му казва, както си лежеше на леглото, изведнъж извика, я, Исус! И аз стичам, какво бе? А той заспал. Исус дойде и си го взема. Така че може да има изопачавания, може да има хитреци. В Бургас се появява една сестра и иска кръщение от Святия Дух. Молят се за нея и тя почва да говори на френски език. Кръстена свят, слава на Бога, Бог я кръсти. Та жена тръгва от дом на дом под молитвените групи и накрая Държавна сигурност изловила всички молитвени групи и вика тия домакините, разпитва ги и какво се оказва? И се оказва, че тази жена е пратена от Държавна сигурност, учителка е по френски език и се е представила, че е кръстена Святия Дух. А къде е другата дарба за разпознаване на духовете? Как не можа цял Бургас да се намери един да разбере, че тая жена е фалшива? Защо? Защото сме наивни християни. Но, въпреки всичко, нали, нищо, нали, извикали са ги, пешавали си ги там, не искаха да се събират по домовете, искаха да имат информация, защото по домовете трябва много информатори. Добре, разбрахме се. Немате въпроси. Ако има въпроси, казвайте. Искам да попитам, брат Песля. Да, кажи си. Искам да попитам относно кражбите. Мене цял живот, както съм повярвала, ме вълнува, защото знам, че сме взимали неща. И сега, от 9 днес, като си говорихме с Тони, той беше пуснал Пламен Петров да слушаме. Абе, вчера му беше рожден ден, Майя, или оня ден. На Тони. На Тони. Те, скоро беше. Не на Тони, той пита за кой рожден ден. Скоро беше. За кой рожден ден питаш? На Тони. На Тони ли питаш? Да, кога му беше рожден? Не, на 5 март беше. Не, минус. А, на 5. Обаче той ми казва така. Ами ние викам, аз го знам, аз понеже се моля, Боже, открий това, където само разсипничество от тук. Така стане, че пари да се дадат, така стане, че от банките, така стане, че мъжа ми 7000 лева там на село. И вика, кой дявол ме накара. И все така, изтичам. И сега си говорим от Велик Пламен Петров, понеже говореше за тия неща. И той ми вика, ами вика, ние толкова много неща имаме, които сме в дома. И вика, на мене Бог ми откри за плочките в туалетната. Бог ме откри, като се е молил естествено, за плочките в туалетната, че са крадени. Че са крадени. Да. И сега аз не знам кой е. Знам, че мъжа ми ги е взимал от някъде. И аз викам на Тони, ами аз не знам откъде са тия плочки налепени. И той вика, аз знам, вика. Знам, вика, че той е на петия етаж, вика, баща ми, вика, ги беше вземал от него. Значи той му ги е подарил и дал му ги пазнуси, обаче тези плочки са крадени. Значи те, този човек сигурно ги е крал, той не е вярващ, не беше вярващ. А може би има ли някакво значение, ето той ги е крал, ние сме ги вземали от него, и казва, че открил, че те са крадени и че пречат да... Ема не може, той си отговаря това, дето ги е крал, защо ти си ги замалвал от него, ти си ги купила, вие си ги платили, но... Да. Вие сте му ги платили, ама той, дето ги е хранал, той си отговаря. Сега, за съжаление, много се крадеше по време на комунизма. Един ден отивам на работа в 6 часа ми е от 6, ми е смената, значи аз съм бил 5 часа на спирката. И спира един колега, спира на спирката. Петре, качвай се да те карам до завода. А викам, къде си отдил нощеска? За цимент. Бе, къв цимент бе? Къде има нощно време? Продават ли цимент? Продават бе. Къде продават бе? Абе, построежите бе, Петре бе, ти не знаеш ти. Отиваш,
На пазача му даваш 20 лева и той каза, прикарвай там до цимента и товари. И товариш. Зима даваш 20 лева и товариш 5-6 или 10 чулоча цимент. Ама викам ти, какво правиш? Права къща. Та къща ще я бутне Господа. Бе, нема да я бутне, бе. Нема, бе. Как ще я бутне? Аз съм си, ще си я построя. Ама та къща е правена с краден цимент, бе, братко. Е, ти си един. Абе, какъв човек си, бе? Ама такъв съм. И сега, тия там, дето пищат в Турция и Сирия, колко са краднали. Не дай си Боже да не дойде и тука. Ама, ако знаеш, че нещо е крадено, ама ти нема да отговаряш за това, че някой го е откраднал и ти го е продал. Обаче, ако знаеш, че е крадено, тогава ще отговаряш. Например, аз знам на пазара, в Мрадос се продават аглошлай, най-различни инструменти. И оди по мене, някой вика 50 лева. Абе за 20 ти го, абе за 10 лева ще го дам. За да ми го даде един аглошлай за 10 лева, той откъде го е вземал? Той го е откраднал. И аз знам, че е краден. И викам, не, нема да го купа. И никой не трябва да го купува, за да се научи това да не краде. Да не краде. А ако знае, че е крадено, ще кажа, а не, не го искам. Не го искам. Обаче Васил не е знаел, че са краден. Ама и да е знаел, той тогава не е бил вярващ. И естествено е. Но има неща, които ето този Валю, той стана катаджия, идваше при нас един брат Валю и той като повярва, взимал си от предприятието мечици, флашки, пили, разни работи от завода и си е направил цяла работилница. И Валю като повярва, един сак вика напълних, отива в предприятието и казвам на, там на пазача, трябва да върна тук едни инструменти. Какви инструменти? Ти нали напусна тук предприятие? Напусна го, ама тия инструменти съм ги краднал и трябва да ги върна на, и в инструментално. Не кради на лъжи, не убивай, така ли? Вика точно така, не кради на лъжи, не убивай. Отивам, занасам ги там на инструменталчика и той вика, а бе, Валю, аз съм ги оправил, вика бе, аз съм ги отчел. Всичко е оправено, не се притеснявай, бе, взимай си ти. Не, на мен не ми трябва. Ти сипах му ги, вземах си празната чанта и си заминах. А Валю е знаел. Един мой съсед, Долу Камарци, той пък е работил инструменталчик в някакъв завод. И ме заведе мазето да видя какво е в мазето. Мазето е наредил цяла инструментална. Краднал е, ама каквото искаш. Винчета от 2 мм до 20, до 30. Винчета, болчета, гайки, мечици, какво искаш, цяла инструментална. Ама ги е наредил така и вика, ето ме. Сега имаш и три дъщери. Той се надяваше аз да се ожена за една от дъщерите му, но мой първи братовчет се ожени за една от дъщерите му. Мина известно време, обаче стана така, че нали, отидах на село и питам там Надито, тая, която е в църквата, абе викам, какво правят тия хора там живи, абе вика, всички измреха ви. Всички измреха ви. Умря Димитър, умря, зетовете му умреха, дъщерите му измреха. Измреха ви, ето тая къща, вика, е запустято. Не знам дали е от това, дали не знам, ама имало е, има проклятие. Защо? Защото Бог го казва, виждам свитък да хвърчи, пророк Захария. Това е проклятието, което ще влезе в дома на крадеца и ще разруши него, камъните му, градите му,
всичко ще бъде съсипа. Затова крадените работи, ако можете, изфърлете ги. Ако можете, сега, ако сте си зазидали нещо, нали, в в къщата, сега не има нужда да кърти да го изсвърлят, Господ не е. Но брат Христос се е молил и нали, Господ му е казал по-важните неща да ги изсвърли, но някои неща не са толкова важни. Така ли беше? Не точно така. А, я аз като съм връщал, аз съм връщал. Аз като говорил съм връщал. От склада, че не сме крали, чаках го не знам колко часа да дойде след да му върна това, което съм го кръвнал. Дето си го кръвнал. И някои древни работи, една каса пирони, мола бригадира, дай ми едни три пирони, че трябва. Той носи цяла каса. Взема една каса там. Не една каса, две каси. И аз като повярвам се чуда какво ги правя. Едната каса подари, другата вече съм колал от нея. И аз викам сега, какво е това пирон, какво ще го правя? И затова това не са древни работи, го изповядвам. Господи, какво го правя? И Господ ми така е вложи сърцето. Какво да правим? Да се промениме. Който е крал да спре. Да спре. Защото така казва Господ. Нали? Добре, други въпроси има. Няма. Да се изправим. Обади ми се брат Танко, сънува сън, че в църквата са фърлали някакви мърсоти и му се казва, че там някакви съседи се занимават с магиосничество. Нали, аз ви казах, че между нас идва двама мъже, които се занимават с магиосничество и кълнат. И аз вярвам, че това е Святия Дух, казва, ако знаеха колко страшни ще бъдат наказанията им, биха отрезали езиците си за и не биха си отварали устата да ви кълнат. Толкова страшни ще бъдат наказанията на тия двама души, които ни кълнат. Те може да са тука, може да са навънка, но има хора, които ни кълнат и вие знаете, че един там за една сестра нейния зет, са го чули той да кълне. Петър Велев, ликвидирай го, да не служи за съблазън на хората. Нали, той ходи там в Баптистката църква и това, което Петър Велев говори е за съблазън на хората. Нали, те отричат дарбите, отричат езиците, отричат чудесата. Това си е техна работа. Нали, а пък аз се моля Господи, прости му и цари го, че беше болен наскоро. И цари го Господи. Той обаче се кълне Петър Ровев да си замине. Ама Петър Ровев не си заминава от неговите клетви. Защо? Защото описанието казва, както е когато прелети лястовица и когато фъркне връбче, така е незаслужена клетва. Бог няма да изпълни. Така че и брат Станко не се притеснава за тия там, които кълнат в какво беше? Дупница. Те ще кълнат, защото в тях е злия дух. Те не могат, те ги ядат и се бесяват от присъствието на християни. От това, че има църква до техния дом там или близо до тях. Те се бесяват. Нали? Защо? Да ми прости, полковник Владимиров. Мразя го Исус Христос. Знаеш ли го мрази? Защо? Защото в тебе е духа на Антихриста. В тебе е духа на Антихриста и ти затова мразиш Христос. Какво ти е направил Христос на теб? Какво ти е направил? С това, което говори, че го мразиш, ти доказваш, че той съществува. Как? Може ли да мразиш нещо, дето го нема? Нема го, па ти го мразиш. Така че не се чудете, че ще ни кълнат. Обади ми се и Норчето, молете се и за мене, и за майка ми. Не само тя, слушат тия, как се казва, таблети ли са телефони, и по тия телефони слушат обикновено руски такива християнски предавания, които са придружени с релакса, музика релакса. А те са окултисти. Моля ви се, внимавайте какво слушате.
Когато слушате тая музика, релакса, отваряте главите си за нечисти духове. Това нещо се прави от окултисти, руски окултисти, главно на руски език. Руски окултисти, има и български. Нали, преди много години беше, може би преди 40-50, в последно време, окултистите и дановистите ще бъдат употребени от черния Карл. И аз казвам, Господи Исусе, кой е този черен Карл? Дявола. Дявола ще бъде употребен от телевизията и от вашите таблети, които чуят една много приятна музика и много красиви картинки. И в тая приятна музика се промъкват нечистите, защото те, нали, ние си говорихме, няма да даваме информация, но една сестра, нали, с майка си, си пращат такива разни картинки вечерно време, нали, едната спие тук, другата там, и легнат да спат и си пращат разни картинки по тия таблетите, лека нощ, едно зайче завива друго зайче и спокойни ночи на руски език, или едно сърне, нали, ляга да спи, или нещо друго, и с тая музика. И аз им казвам, тая музика е сатанинска. Спрете с тия картинки. Не знаете какво ще ви се случи. И мине известно време и се скарат двете. И почва да се карат. Защо се промъкват такива духове? И един ден натиска тя бутончето да прати едно сърне на майка си и отвътре порно. Хоп! Изкача порно. И майка вика, абе, какво си ми пратила тук, бе? Вика, пратих ти едно сърне. Ма не е верно. Кой им праща тия порно? Ами, слушат ви, има специални хора, които се занимават с тая работа. И покрай тия сърнички и зайчета, опа, пуснали нещо друго, айде нещо друго. И това нещо, малко преди да си легнеш, ти е в главата. И айде, дявола е дошъл в дома ви. Затова, и когато ние говорим на тия момичета, казваме на майка, не искат да слушат хората. Те се успокояват, защото музиката е такава една лека, приятна музика, нали, некаква и успокоителна музика. И именно чрез тази музика се промъкват тия. И когато говори Дейвид Уилкерсън, от екраните ще се напалите домовете с нечисти духове. И другите пастери говорят, говори глупости. Не говори глупости. Не говори глупости. Внимавайте какво слушате от телевизията и от тия екрани. Добре, ще се молиме. Кажи, братко, да се молим. Преди три дена направите операция, но което чувствам, че добре. Какво стана с... Благодаря на Бога, много бързо мина. Слава на Бога. Добре, слава на Бога. Кажи, добре ли си вече? Не, още... Бъбре си те. Още не съм добре. И си. С паметта не съм добре, проблеми и с синузита. Абе, казах ли ти да пиеш за бъбре си те? Нали, аз не знам дали имаш песец и камъни. На мене лекарите са ми казали, понеже моите бъбреци постоянно произвеждат урати, фосфати, оксилати, най-вече оксилати, и вика, всека сутрин по един чай шипка и къркаде. Всека сутрин те да пиш, вика, по един чай шипка и къркаде, за да се чистят. Нали, те да знам защо е така при мене, но и аз се чувствам добре. Така че тия шипки ги препоръчват много билкари, нали, като лекарство имат много големо съдържание на витамин С, други витамини. Така че вземи си един пакет шипка и къркаде всека сутрин. Поне знаеш, че шипката и къркадето не са вредни. Да. Така, кажи. Да кажа за една майка на моя съученички бяхме в училище. Тя имаше проблеми така с бъбреците и ходеше да бере шипки по същия начин. От Витоша береха шипки и
и го вереше ни на шепа шипки три пъти. На три пъти, на три сварявания и пиеше водата, това отварата вместо вода, чая. Да. От шипки. Докараше първия път 5 минути, втория път 10 минути и третия път 15 минути и ги смачква с вилица. А, ти го правиш вече. Аз го знам от тази приятелка, моя приятелка майка й. И тя много добре се чувства и се оправи само от това, че пиеше шипкова отвара. Добре. Еми, добре, ще молиме, но и с молитва. Молете се, като пиете чай, като ядете, Бог да ги освети. Благодаря на брат Димитър, че ми даде един съвет, нали, постоянно кашлях. И една глава лук, нарезвам я, слагам една лъжица мед отгоре, да стои там 12 часа или 24 часа, изпивам, лука си пуска сок и кашлицата изчезна от този лук. Така неговата майка го е лекувала, така бабите на времето са ни лекували с такива илачи. И ето и аз започнах, кашлях си, нали, от все постоянно си имах една кашлица отвътре. Даже мислех си, че имам вече неко заболяване. Почнах да пия този сок и кашлицата спрея. Ето, за две пари лек. Употребявайте го. Добре, да се моли. Брат Мирослав. Брат Мирослав, за крака. Панталей, за крака. Кажи, Бойке, за тебе, кажи, че се молим и за бъбриците. За бъбриците и за паметта ми, че не е добре. С паметта не съм и си загубих една чанта вчера, една раница. Чакай, не те разбрах. С паметта имам проблеми и съм загубил си чанта. Разсеяно си памет. Много забравям. И така, загубих си чанта с документи там. Всичко добре. Друг няма. Също искам за Лили, за Лидия, за Мария Кръстен. Ами мисля, за Мария, Мария да се покае, защото Мария се занимава с... Мария проповядва идоло, какво? Идолоборческа ерес. Да. Не може да се молим и за хора, които не, проповядват ереси. Не идолоборческа, защото иконоборческа. Не идолоборческа. Иконоборческа ерес. Да. Това, което, нали, аз ви казах, това дойде зад мене, аз имам една картина на Господ Исус Христос в Гесиманската градина. Оттам дойде този вятър върху мене. И ако тя ще казва, махни я тази картина оттам. Ами на протестантите в календарите какво има? Нали има библейски картини, това идоли ли са? Това са картини с библейски сюжети. Това е ерес, разберете ме. Ще се молим и Бог да ѝ отвори ума на Мария, да се опомни, да се свести, защото правят голема пакост. Аз съм свидетел с брат Томи Караколев, обиколих мисената в селата около Елин Пелин. Хората са болни, защото са обиколили от Божия църква там, проповедници като Мария и са им казали, иконите в туалетната, иконите, нали, и кандилата, това са идоли в туалетната. И ние ги фърлихме и от тогава вика, нямаме мир. Нямаме мир, не може да спим, мачкат ни разни дяволи. И като отидеме с Томи в следващия дом, питаме, изфърлихте ли иконите? Да. Защо? Защото ни казаха от Божия църква. Ма вие имате ли акъл? Защо? Утре някой ще ви каже и ти се върнете под влака и вие трябва да отидете да го послушате. Това са картини с библейски сюжети. Има ги в календарите на протестантите. Това идоли ли са? Добре. Здравейте, искам да кажа, че и други. И Людмила, която живее у нас. Няма край, направи един списък. И тя е против. И казвам и да махнем коните, много хора. Освен това, не се препирайте. Не се препирайте, хората са заразени с тия ереси за братята, сестрите на Исус. Моля ви се, не се препирайте.
касата и заминавате на там. Но в съдния ден ще се види. Господи, слава да бъде името ти, прости ни, защото се облекохме в тия разговори, но ние скърбиме за тия брати и сестри, които се отклоняват от разни ереси, иконоборчески ереси, ереста за братята и сестрите на Исус, които уж ги е родила Света Богородица, което е кощунство и лъжа. И ние те молиме, Господи, тия хора да ги докараш до спасително покаяние. Те са обладани от духа на Антихриста. Ние виждаме с брат Димчо как са закоравяли и не искат да повторят и да кажат, ако това не е вярно, отричаме се. Не искат, вързани са. Ние те молиме да ги развържиш тия хора. Но ако пък това е изпълнение на Словото Божие от посланието към солунците, понеже се закоравиха, тогава Бог им прати дух на закоравяване, за да бъдат осъдени всички ония, които са отстъпили от истината. Да, ние те молиме, Господи, да ни помилваш, да се смириш над нас. Молиме те за брат Станко от Дупница. Господи, ако там има хора, които хвърлят мърсоти пред църквата, в църквата, ние те молим и тия хора да ги разкриеш. И да върнеш клетвите на главите им, за да се спасят душите им. И ако върху нас има изговорени такива клетви, както ми откриваш в съна, че двама мъже кълнат нашето събрание, ние те молим и тия мъже да ги докараш до покаяние. Амин. Да върнеш клетвите на главите им сега, за да не горят в огнето езеро. Амин. Защото вярвам, че ти ми каза тия думи, ако знаят какво ги чака, какви страшни мъки ги очакват, биха отрезали езиците си, за да не би кълнат. Ние те молиме тези хора да ги доведеш до покаяние. Амин. Молиме те сега да минеш от глава на глава. Молиме те, Господи, да минеш от главите, от темето на главите ни до пръстите на краката и ръцете ни с твоята сила и с твоя дух да ни изпълниш. И да изцелиш всяка болест и всяка немощ в тук присъстващите брати и сестри. Изцели ни и помилвай ни, Господи. Ние се отричаме от Сатана, отричаме се от духа на Антихриста, отричаме се от духа на лъжа пророка, всичките му, всичките им служители. И желаем да бъдем Твои служители и Твои чада, Отче Святи и Праведни. Пази ни от света, пази ни от греха, пази ни, Господи, да не се подхлъзнеме нито наляво, нито надясно, но да ходиме в тесния път и да влезнем през тесните врата. Пази ни от фарисейския квас, който е лицемерие. Пази ни, Господи, да не се обличем по богатствата, за които говориш в 12 глава за този човек, който е забогатял и богате за земята, а за небето е сиромах. Помогни ни, Господи, и спаси нашите родственици. Благослови всеки от нас, от присъстващите. Благослови нашите роднини, нашите близки, които са в отеснение, привличай ги към себе си. Благослови нашият президент и дай му, Господи, да познае истината и да говори истината и да стои на страната на истината. Молиме те, предстоят избори. Господи, ние те молим и всички тия фалшификатори, тия, които купуват гласове, тия, които се занимават с продаване на съвести, да бъдат разкривани от полицията, да бъдат изобличавани. И молиме те, Народното събрание да влезат достойни синове и дъщери на България, които да не продават интересите на България, нито на изток, нито на запад, но да се интересуват от проблемите на този народ и на децата на България. Молим те за децата на България, Господи, ето показа ми един сън, че два автобуса натъпкани с деца пътуват за някъде. Моля те,
Има много автобуси, които прекарват деца, събират ги от няколко села, за да съберат ученици в едно село. Моля те, опази всички, които пътуват дечица, шофьорите им ги пази от катастрофи. Пази ги, Господи, децата на България също от духа на Антихриста, от духа на лъжепророка. Пази ги от лъжеучители. Пази учителките, Господи. Благослови всички учителки, които проповядват истината и говорят истината на децата на България. Знаем, Господи, че има решение на франкмасоните да се похвалят младежите и децата. Ние те молиме техните планове да се осуетат, да се съсипят. Децата на България и младежите на България да бъдат събудени, да бъдат привлечени към Тебе, да бъдат очистени от мерзостите и от греховете им. Молиме Те за Бойко, Господи, и Той изповяда пред нас с Димчо, че е масон. Сега се отрича от масонската ложа. Казва, че са го измамили, излъгали, че го направят кмет. Сега е болен и е във болница. Моля Те, дай му спасително покаяние. Моля Те, цели го, защото Ти не искаш да погине нито една човешка душа, но всички да дойдат до покаяние. Благодарим Ти за изцелението, Господи, на Фиданка. Благодарим Ти, благослови я, пази я и занапред. Благослови брат Станко и съпругата му и християните в Дупница и опази ги от всякакво зло. Благослови и нас тук, които стоиме пред Тебе. И цели краката на брат Панталей. И цели моите крака. Благодаря Ти, че мога вече да стоя 2-3 часа. Господи, благодаря Ти. Благодаря Ти, че ми даваш сили. Благослови моята сестра, Господи, и тя пострада из двата крака. Моля Те, и цели краката й. Благодаря Ти, че пак е тръгнала ходи на църква на тия години, 93. Моля Те да я пазиш и да й помагаш. Благослови моят кръщелник, Господи Виктор, на който му предстои втора операция на тазобедрена кост. Благодарим Ти, че първата е сполучлива. Благослови брат Васил, благодарим Ти, че операцията е сполучлива. Благослови сестра Лили, благодарим Ти, че операцията е сполучлива. И тя е добре. Моля Те, Господи, за Криси. Голяма, Господи, е мъката на сестра Русалия. Развържи Криси, освободи я от тоя дух на шизофрения. Дух на лудост да напусне тялото й, да напусне дома им. И те да бъдат освободени, да имат мир и спокойствие. Моля Те за сестра Нора и майка й. Моля Те, помогни им, Господи, да не са вързани за тия релаксични музики там, с които антихристи, окултисти се промъкват в домовете на християните. Амин. И за всички други християни, които използват тая музика. Моля Те да ги опазиш. Амин. Моля Те да ни опазиш и нас грешните от света, от Сатана. Ето предстоят избори. Пази ни, Господи, да не се настройваме едни срещу други. Да не мразиме хора, които са гласували за един или за друг. Моля Те, научи ни да не мразиме, а да обичаме нашите сънародници и да се молиме за всички, както казваш, Душе Святи, чрез апостол Павел, посланието до Тимотея, от високопоставените и нископоставените наши сънародници, опази България от катастрофални земетресения. Опази България от катастрофални бедствия, наводнения. Опази България от болести, от коронавирус, от грипни епидемии и други епидемии. Моля Те, Господи, разпространява се скарлатина в момента по децата. Спри тая напаст върху децата на България. Изцери децата на България. Сине Давидос, мили се над домовете ни, опази домовете ни. Молиме Те за тия, които наистина, както сестра Цветанка,
пита и говори за крадените неща. Отваряй ни очите това, което е крадено, да не се прилепява сърцето ни към Него, но да можем да го изсвърлим. Да се очистят домовете ни, за да може да влезнеш ти във всеки дом и да опазиш домовете ни от идващите бедствия. Защото там, където има грех, ти казваш, че грехът смърди и ти не можеш да влезеш в такъв дом. Моля те, освети домовете ни, благослови ни и цели ни, Господи. Помилвай ни, Господи. И сега всички заедно желаеме да ти се помолиме с молитвата, която Твоя Син ни е научил да се молиме. И като се молиме да казваме, Отче наш, който си на небесата, да се святи Твоето име, да дойде Твоето царство, да бъде Твоята воля, както на небето, така и на земята. Хлябът наш насъщни, дай го нам днес и прости ни дълговете наши, както и ние прощаваме на нашите длъжници. И не ни въведете в изкушение, но избави нас от лукавия, защото е Твое царството и силата, и славата во веки веков. Амин. Вярвам в един Бог Отец, Вседържител, Творец на небето и земята, на всичко видимо и невидимо, и в един Господ Исус Христос, Сина Божия, единородния, който е роден от Отца, преди всички векове, светлина от светлина, Бог истинен от Бог истинен, роден, несътворен, единосъщен с Отца, и чрез когото всичко е станало, и който заради нас човеците, и заради нашето спасение, слезе от небесата и се въплатил в Духа Святого и Дева Мария и стана човек и бе растна за нас при Понтия Пилата и Сирата и бе погребан и възкръсна в третия ден според Писанията и се възнесе на небесата и седи отясно на Отца и пак ще дойде за слава да се люди живи и мъртви, и царството му не ще има край. И в Духа Твоего, Господа, животворящия, който от Отца изхожда, ум се те благодаря и благославя на радост Отца и Сина, и който е говорил чрез пророците, една свята, вселенска и апостолска църква, изповядваме едно кръщение за опрощаване на греховете, чакам възкресение на мъртвите и живот в бъдещия век. Амин. Господи, издигам тези дрехи, моля те да ги осветиш и когато бъдат поставени върху телата на болните, всички болести, зли и нечисти духове, да напуснат телата им, да се изпарят като дим, както казва цар Давид, и да изчезнат. А ти, Душе Святи, посети тия души, изпълни ги с присъствието си, изцери ги, помилвай ги и утеши ги. Амин. И тази музика, за музиката да е там, да. Песни и химни трябва да присъства и да се слави името на Бога и на Господа Исуса Христа. Щом го няма, ти си казал много пъти, в една книга, щом го няма Господа Исуса, тя не е християнска. Същото и за музиката върши. Не, аз не съм. Свети Иван Кръстатски казва, ако в една книга не се е споменало от името Бог или Исус Христос, тази книга е безбожна книга. Щом Бог го няма, тази книга е безбожна. Макар че има такива книги, нали, на класиците, които примерно говорят против клеветата, нали, има ария на клеветата, да не говорим и за клевети и другите. Но по принцип не се ли народа, това е падението на Русия, това има видение
този свети Йоан Кръстаци за падането на Русия, защото са отстъпили от църквата руснаците, отстъпили са от богослужебните книги, отстъпили са от книгите, в които се прославя Господ и са тръгнали по книги, които, както той казва, някой артист или някой писател написал, ау, какво нещо е написал, ау, а когато не вижда творенията на Вселена, на Вселената, това, което Бог е сътворил, не се възхищава, а се възхищава от някоя фраза на някои там безбожни. И естествено е, че такъв народ ще отстъпи от вярата. Не говорим само за руския народ и българския народ и целия свят, не говорим и за френския народ, пък че е отстъпил с големите си писатели от истината, а и българския народ, нали? И в една книга, защото тая диктатура, как се казва това, агитация е много силна. Тъй, аз знам на сестра ми мъжа и беше главен четовител на Съюза на писателите и те са имали конгрес и той е присъствал на този конгрес и там от Централния комитет са казали книга, в която не е писано нещо против църквата и против Исус Христос да не се публикува и да не се печата. Това е решение на Централния комитет. Всяка книга трябва да има нещо против Исус Христос, нещо против църквата. Това е духа на Антихриста. И една сестра Нина беше си очистила цялата библиотека, оставила една книга, Живота на Васил Левски. Отваряме ние книгата с Димчо и четем. Васил Левски е първия български комунист. Васил Левски е първия комунист. И по-натам реклама на комунизма. Бе, чакайте ме, това книга за Левски не е, не е за комунизъм. Вие разбирате ли какво се прави с тази литература? Пълни са и това библиотеките на християните с богохулна литература. И това нещо седи и Святия Дух не може, не може да действа в такива домове. И аз си мисля, че дома при мене също има книги за изсвърляне. Но благодаря на Бога това, което изживях, все пак Господ е забелязал, че два чувала изсвърлих, значи доста съм поизсвърлил, за да дойде това помазание този ден. Явно горе-долу съм попрочистил. Но още и ме зачистя. Прочетете ли една книга и в нея няма нито една дума за Бога, безбожна книга. Безбожна. Тя величае някой артист, някой хитрец, някой земно величие. А аз ви казах това. Моя сън, преди да повярвам, тогава повярвах. Намирам се в една тъмна гора. Няма ли кой да ми покаже пъта? Представя на светлина, застана един ангел до мене. И аз си казах, никой няма да ми повярва, че съм видял толкова голям човек. Отидах до ангела и се премерих. Бях му до коляното. До коляното, представете си колко. И той ми каза така да вървя по една пътека. И стигнахме до една голяма врата. И на тая врата пишеше гробница на велики мъртъвци. Велики мъртъвци. Отваряме ли я? Той отваря и тръгваме. Маркс, Енгелс, Ленин, Сталин, Мусолини, Хитлер. Велики, прославени в света. Мъртъвци. Мъртъвци. И оттам не заведе при една река, едно дете падна в реката и той каза, че спасиш това дете. Викам, аз не мога да плувам, тая буйна река ще ме отвлече и мене, а ти си толкова голем, само да се пресегнеш и ще го спасиш. И той се пресегна, пана детето и стърска го, така той изтече малко удаво и го служи. И викам, колко е лесно за теб. Това е първият сън, който ме накара след това да се замисля,
Толкова е лесно за Господ. Дави се некој болен е, праща го така, оп, изтърска го и го тура на брега. За него е толкова лесно. Обаче, изхвърлете ги тия велики мъртъвци от домовете си. Изхвърлете ги. Слушам една проповед там, нали, казах ви за... Важното е да си човек. Това е учението на френските комунисти. Не е важно колко си висок, не е важно колко си богат, не е важно колко си умен, важно е да си човек. Важно е да си човек. Ама това е една хитрост. Може ли да бъдеш богохолник и да си човек? Ти пак си човек. Ама какъв човек си? Може ли да си убият? Да убиваш братята си, че не разсъждават като тебе и пак ти си човек. И си много човече, убиваш братята си и си човече. Давай на там, братки. Като говориш за очистене от тия книги, да. Да, поне долу имам за краденето да се очисти, и ми се каза така. Първо сърцето. Да бъде освободено това ми... сърцето, това да не е залепено. Да. Ако ти го изфърлиш и сърцето ти е там при кофата с буклук, ти не си го изфърлял. Да. И тогава Господ ще ми покаже, както на тебе, къде имах се за изфърляне. Имаше една сестра, болна, не знам кой беше болна, и аз чувам, краднала е, краднала е, затова е болна. Какво съм рано? Нищо не съм казал. Краднала си цветя. Ау, да. Елена Занкина, който я помни от вас, беше болна от диабет и Бог е и цари. А, да, като видя некоя цвете некъде, откъсна си и си насада. И си сложа в саксията. Друга една сестра, краднала си, затова си болна. Кво съм краднала? Книги. Какви книги? Краднала си книги от руската книжарница. На Фулевард Руски срещу военния клуб имаше една много голема книжарница, който от вас помни. Почти без пари беха книги. Стотинки. И влизаш вътре, отиваш там на хана и аз вика, влизам с чатата, оп, сложа си една книга. Всеки път минавам от там по една книга и напълних дома, нали, библиотеката. Ами краднала си книги, затова сега си болна. Трябва да ги върнеш. Ами тя книжарницата вече не... Изсвърляй ги. Изсвърляй ги. При Симеонка. 6 чувала натъпкахме. И какво направи Симеонка? Отиде при Виктор Личев, Петър Велев ми взема книгите. Петър Велев и Димчо ми вземаха книгите и ми взема натурални акт. И Виктор ме върни натурални акт на Симеонка. Абе, не съм вземал никакъв натурален акт, бе, не е верно това. Абе, моля ти се, върни натуралния акт тук, да не се разправи с нея. Знаете какво стане? Разболя се и умря. Какво е това? Лъже свидетелство от църквата. Димчо иземал и аз съм иземал натуралния акт. Върнахме и книгите, отрезаха крака на майка и тя си отиде. Ето ги книгите, нали са книги, само книги. А за тия книги едно лъже свидетелство. Давай на там. Клетците да се върнат на главите, мисля, че беше за магиосниците. Да. Виждам за момент една на колона на един чук, кое е някакво желязо с такова пръчка и кукове. Да. Когато каза... Ще има наказание за тия магиосници, те си играят с огъня. Те си кълнат и си играят с огъня. Аз говореше за нас, изцели Господа, изцели, идваше благодат върху мен. Има присъствие и благодат, значи Бог ни изцерява, повярвайте. Фалшификации на изборите за президента и за франкмасоните едно и също така. И сега, че Римляни 13 глава казва, че всяка власт е от Бога. И тази власт, която дадена на фалшификателите, те ще си направят, ако църквата ние не се молим, както ти спомена, разкривай ги Господи. Като се молим, тогава те няма да имат сила, защото обаче ако си мълчиме, викаме, давай народа да посаря още с по-лошни управници, тогава ще идем, както има наведение, ще паде един кръст от небето, ще ни раздели България на парчета и ще престанем да съществуваме. Да, не бъде. Аз съм го чул от онволна човек, че има наведение преди време, че кръст ще падне и ще България стане на парчета. Няма.
Една сестра е страх, идваха примерно във вторник и имала един сън, че над България виси едно огнено кълбо. И това огнено кълбо казва гори и така се вижда огъня отгоре лека, като коричка, нали? Малко тъмно и пак пламък и пак гори и стои над България. И казва, ако не се покая България, ще бъде наказан. А тя е страх да го каже, ама не трябва да ни е страх. Ако някой има такова видение, казвай го. Какво ще направят? Сънувах сън. Еми, сънувах го сега, какво да правя? Сънувах сън, че България, ама вие плашите хората. Не ги плашиме. Не ги плашиме, а хората да вземат да се покаят. Защото ще дойде метлата и тогава този брат Иван пък е сънувал за този коронавируса. Али аз ви казах, че е дух. Тук скочиха, нали, Галя, брат Джоро, не е верно, професор Свиленов, той е прав, това е измислено, не може, разберете ме. Професор Свиленов твърди в неговата книга, че някои са създали този вирус. Обаче това противоречи на символа на вярата. Ние знаем и изповядаме. Вярвам в Бог Отец, Творец на всичко видимо и невидимо. Всекаква бактерия, всекаква, нали, всекаква животинка, всеки бацил, Бог го е сътворил. И в Исус Син Сирахов, четете там, тя е неканонична, но там много неща са записани, кой е създал Господ. Създал е и за наказание неща, които ще бъдат за наказание. И той, брат Иван, вижда, по време на тая пандемия, вижда некакви такива, като искри нещо, се върти. Въртат се като искри, изведнъж те стават като некви ангели. Нали, такива огнени ангели. И минават от глава на глава. И удрят някой от тия, които присъстват. Той, кого удрят? Той, който не се е покаял. Той, който не се е покаял. Нали? Аз съм свидетел. В 12:30 или 1:30 беше, не знам. Една сестра ми се обажда от Пирогов. Брат Петър умира. Коронавирус. И аз се питам по телефона. Това прави ли? Правих. Това прави ли? Прави. Покая ли се помирния? Да. Ето сега отричам се. Приемаш ли Исус за свой личен Гос? В името на Исус коронавирус махай се от тая сестра. Вика, изцерена съм. Сутринта изписаха. А умираше. Сутринта изписаха. Какво значи това? Това коронавирус я напусна. Дух. Това е положение. Минава. Ще идва и такива ще има наказания за България. Американците са ги измислили, американците. Остави ги ти американци. Те там не умират ли в Америка? И там умират. Руснаците са ги измислили, не знам кой. Сега пък тия ги били измислили украинците, за да могат да изморят тия руснаците. Бе, те са братя тия народи, бе. Къде ще се морят едни други, бе? 81-а година. Записал съм го в книгата. 26 април 81-а година. През нощта, петък, ме дига Святия Дух и казва: молете се за украинците и руснаците. Молете се за украинците и руснаците. И аз го казвам на бачо Киро и те: ха, управим България, сега се моли. И после... Той е болшевишки агент, говоря, се молим за руснаци. И ще се молим за руснаци, за украинци, за китайци. Там има наши брати и сестри. Сега чух там, че са бомбардирали Одеса. Еми аз съм свидетел, 67-ма година влезнах в една православна църква в Одеса. Пълната добра тата с народ. И всички беха на колене. И се четеше Евангелието в Одеса. И сега тия мои братя в Одеса ги бомбардират и ги трепат. И аз да им ръкопляскам на убийците. Еми не мога да им ръкопляскам. Не мога да им ръкопляскам, защото трябвало да се възстанови Съветската империя. Ами преди
Одеса да е била в Съветската империя, тя била в Римската империя. И сега Рим иска да каже, Одеса е наша, давай Одеса и България да мине към Рим. И няма да мине към Рим. Няма да стане. И сега, одобрявате ли го това, ще отговаряте. Ще отговаряте. Там загиват мои брати и сестри. Тие, дето съм ги видел на колене, сега ги избиват там. Същото става и за Русия. И там мои брата и сестри в Русия. Цел ден ходих пеша из Москва. И накрая реших да влезна в една православна църква. Влизам там и питам, каква е тая църква? И там едни жени чистат и казват българска. Какво? Българска. Ми да, българска. И как така българска? Ми е така българска. Абе хора, аз съм българин, идвам от България, цел ден обикавам Москва и влизам в една църква. Кой ме заведе в българската църква? Кой ме заведе? Святия Дух. И там тия наши сънародници, дето се молят тая църква и утре ги бомбардират и ги избиват. Какви са ми? Мои братя са. Мои братя. Абе също е в Египет, също е в Израел. Това са мои братя там, които и в Уганда. В къде беше там, в Нигерия, избиват наши брати и сестри, черни, черни, бели, те са наши сестри и братя. Жан ли се казваше, Панчо, твой приятел? Жан. Да. Жан казва, че имал петима брати и три сестри, а баща ми се казва Иван и имаше петима брата и три сестри. И той имаше петима брата и три сестри. И казвам, и ето Жан е вярваш и той се моли за неговите брати и сестри. Черен ли беше? Черен беше, нега. Ами той е мой брат. А кога той е черен? Няма значение. Черен, жълт, бел. Ние се молим за всички брати и сестри. Не може да одобряваме убийците, разберете ме. Направо ще берете ядове с това, когато се радвате. Ето запалиха Одеса. Избиха, удариха една църква, избиха християните. И вие се радват. Удариха Москва, избиха християните. Взривиха еди кой си. Не може да се радваме. Нали? Не може. Ако се радвате, си отговаряте. Разберете ме, изпитайте себе си на кой дух сте. Ние не можем да одобряваме убийството, независимо кой го върши. Не може да го одобряваме. Не може. Немаме право, тия лионските мадреци, те са католическата църква, са ги разпръснали, но те са проповядвали Евангелието и те казват, не може човек да осъди друг човек на смърт и да каже, че е невинен. Не може. Какво правят съдиите? Ами той е като един болен орган. Този, който е за разстрел, трябва болния орган да се отреже, да обществото да бъде запазено. Обществото да бъде запазено. И това го говорят християни. Това го говори другаря Глухов в нали, техния там превод. Какъв беше? Катехизис. А? Катехизис. Катехизис е на руски език. Това е вика като един такъв болен орган и трябва да го отрежем и да го разстреляме, за да обществото да е здраво. Ама ако е дъщеря ти, ако е сина ти, ще го отрежем ли? Тогава ще разбереме. Така че, моля ви се, внимайте с тия избори. Ами, добре, нали? Нека тия... сега чувате ги, ми да, по 50 лева, дават ни 50 лева, ами ще гласувам за това, който ми даде 50 лева. Купуване и продаване на съвести. И утре тия хора ще пострадат. Оле, защо стана така? Давай за, по-натам за изборите, не има какво да... За изборите и за всичко това е, че всички светски медии, които християните ги слушаме, ако нямаме Божието оръжие, те излъчват и ще бъдем облъчени, а облъченото, аз се бе Тодор Гран, за пример, редуктивното облъчено унищожава кръвта, нали, брат Тодор беше? Да. Също се получава... Разрушава се кръвта. И Божието оръжие, ако имаме шлема, праведния наградник, правдата от Бога, ще ни пази Господ.
и ще казвам това, не го слушам. Това е. И сега, когато се молеше за нас, изцели благодат, когато се молеше за далеките благодат, когато молеше за опази България, това, което всъщност правиха Авраам ходатайства за Содом и Гомор. Вярно, че той ги унищожи, обаче своите опази. Обаче Моисей като ходатайства, целият народ трябваше да бъде изтребен. Той каза: Господ, по твоята дума прощава ми. Така каза Господ на Моисей. И след това има Езекиил, брат Тодор, там 22 глава ли беше. Господ говори: ако намеря един човек да застане пробвам от греха, ще проста на този народ. Беше готов да прости само за един човек нечестито. Не се намери и той ги предаде там на Турия. И затова, когато се молиме по първо Тимотея, втората глава, ние ходатайстваме за нашия народ и Господ слуша. Това е. Вярваме, че в София има 10 праведници. Нали? Брат Петре, моля, представя една нужда от затвор. Това е малко. Да. А братя и сестри, има нужда един човек, Дан Чованев Стоянев, затвора от маратонки 41 номер, кърпа е намерена, тениски, два броя. Е, гледайте, брат Панчо, ето то размер е. И един анцук, пак, по... не, аз го питам кой номер носи, брат Панчо го носи. И свиждането е не утре, а следващата неделя. Ако някой има сърце да ги да посети, да ми се обади отвънка, ще му обясня как да стигне и как да се разбереме. Това е. Сестра Хилда, молим Господ да помогне на семейство, че не я споменахме. Сестра Хилда. Сарувах. Нощи. Като се молех за Йосиф, нали, всеки ден се моля за Йосиф и нощи сарувах. Йосиф и още двама в Израел са вършили окултни грехове да се покаят. Амин. Йосиф е вършил окултни грехове да се покаят. Сега тя казва, се обажда на брат Патриков, ела, елата и на мен ми е писал по скайпа, поредила съм и тука стая, нали, да седите, да живеете, да се молите за Йосиф. Ако Йосиф не се откаже от окулта, ако и тя е участвала в тези окултни грехове, и 100 души да отидеме там, няма да стане. Господ иска промяна. Амин. Промяна означава покаяни. Нали знаете, цели се викаха промяна, а думата промяна означава покаяние. А покая ли се народа? Не се покая. Казвай, Панчо. За двамата магиосници, които кълнат събранието, а на страхливи и неверни, на мръсници и убийци, на блудници и магиосници, на идолослужители и на всички лъжци, делът им е в езерото, що гори с огън и жупел, то е втората смърт. Откровение 21.8. За управниците, повярвали са на лъжата. И още едно, ситият на гладния не вярва. За братята и сестрите, които имат проблеми с краката и с болките, виждам един елен, мъжки, с големи рога. Се движи. Така, мисля за Елена, че е писано. Отнася се за мъжете в притчи. Мъж, който тича при чужда жена, да изневери на жена си, е като вол, който е тръгнал на заколение и като елен, който тича на вистрел. Значи тия хора, за които се молиме болните, да си направят сметка дали не са изневерявали на мъжете и жените си и да се каят и да спрат да мислят по този въпрос, защото дяволът ще им сервира тия, нали, спомени какво са правили някога. И ако им ги сервирате, веднага трябва да се каят, Господи,
съжалявам за това, покайвам се, прости ми и така нататък, за да бъдат освободени и царени. Ето казвам истината тия 19-та година, когато бяха и царени около 20 души, до един всички казаха, жените особено, имаше и 3-4 мъже, казаха се, че са изневерявали на мъжете си. Признаха, че са изневерявали на мъжете си и то са семейни мъже, а това е мерзост пред Бога, защото те оскверняват две семейни легла. А тия семейни легла, Господ каза, че са святи. Бог казва, че са святи. И там, по време на секса, се извършва свято дело. Зачева се нова душа. Зачева се нов човек. И тия легла са осквернени. И тия, които са ги осквернили, трябва да се покаят и да викат, Господи, прости ми, не знаех, не разбирах. И когато тия хора, тия 20 сестри, признаха, че са правили секс със семейни мъже, Бог ги цели. За съжаление, една от тях, след 2 години, тя изповяда, че има 11 аборта. 11 аборта и Бог я изцели. Но след 2 години почина. Не знам защо е починала, но аз вярвам, че тя се е върнала към греха, след като беше изцелена. Затова той е елен, това означава. Тичаш на вистрел. Тичаш към вистрел, за да те гръбне Господ и да те поведе. Затова внимавайте, оние, които са го правили, милост Господи, в незнание са го правили. Милост! Но днеска това падение на нацията продължава. Това падение продължава. На второ място сме в света след французите по извънбрачни деца над 60%. Вече не сме на второ, Панчо. Казаха, че сме се изравнили с французите и сме на първо место. Заедно с французите сме 60%. 60% от децата са извън брачни българи. На работа. Между другото, живея до училище и не мога да ви опиша, аз съм го казвал няколко пъти. Вътре е не зверилника ми, не знам какво. Такива крясъци, писъци, викове, как играят децата, не знам. А, тя се отиде учителката тук. И два миналия път една друга учителка. Моля ви се, молете се, децата са като диви. Една друга учителка ми каза, по време на час стават, вика и ходят по чиновете отгоре. И ако им направят забележка и ако нещо съм по-строг към те, оплакват се, идват родителите, карат се с мен. Да не говорим и за една друга сестра, тя е наша сестра, тя също е учителка. Ако направи забележка, вика я директорката и казва, нашето училище е елитно, родителите пращат на срок по 8000 лева на това училище, няма да им прави забележка. И като не прави забележка на децата, какво става? Стават като диви. А ние сме свидетели с брат Патриков в четвърто училище в Дружба, имаше вероучение. И там извикахме... В седем училища имаше. Но в четвърто специално извикахме учителките и ги питаме. Има ли разлика между тия деца, които учат вероучение и тия, които не учат? И знаете ли какво каза една от учителките? Душичките им са различни, вика. Ти, които учат вероучение, са различни от другите. Те са скромни, разбират, кротки, душичките им са други. Не могат да го разберат нашите управници. Нема да го разберат, защото нема да им разрешат. Ако трябва да има вероучение, трябва да има и ислямско вероучение. Да си има ислямско, да си има там ислямски училища, да си имат.
Нека си имат. Те си го имат, май, и без това. А? Те и без това си го имат. А, те си го имат. Те си го имат, мюсулмани. Но тук е борбата да няма, защото войната е против християнството, против Христос. Войната е против Христос. И затова сега ние се молим за тия управници, обаче тия управници не вярват, безбожници. Кво да ги правиш? Е, има тук там някой като Мартин Димитров, той вярва, ама колко вярва, Бог да го помилва, вярва човека. Но и тия, дето вярват, нали, ние сме свидетели, как се казваше, Козовски, един депутат го записахме с брат Лазар, и той казва, в Народното събрание, аз познавам всички депутати и съм се разправил с почти с всички. Има четирима християни, вика. Всичко друго е атеисти. Четирима, които вярват в Бога. Макар че мнозина казват, слава Богу, Бог да пази България, обаче не вярват. Такъв беше и Жорж Ганчев. Нали? Той казваше, Бог да пази България. Нали? Бизнес Бога, целият блок. Бог да пази България. И когато гласуваха за вероучение, целият бизнес блок заедно с Жорж Ганчев против. Бог да пази България. Нали как? Против вероучението. Това е получението. Това е положението. Нали? Сега не ви рекламирам Бойко Борисов, да не вземе да гласувате сега, брат Петър каза. Обаче Бойко Борисов е, неговата сестра му е дала мирен договор. Освен това му е дала и една моя брошура да има ли вероучение в България. За тая брошура, нали, Виктор Вичев ме справя в зъбчето и казва, ти си написал една брошура и тая брошура е, вика, в Държавната библиотека. Викам, какво съм писал? Да има ли вероучение в България? И там си писал, че аз, Виктор Вичев, съм се изказал на една конференция против вероучението. Е, викам, добре, да ти изказа ли се на тази конференция за вероучението? Ама никъде в Европа няма вероучение. Викторе, намираш се в църквата в момента и лъжиш. Извинявайте, че Бог да го прости и той си замина. Момента лъжиш в църквата. Аз знам, в Сърбия има вероучение, в Швейцария има вероучение, в Дания има вероучение. Лъжеш! Е, да, Дания, ама тук ние не сме Дания. Ама нема Дания, бе. Има си и неделни училища. Има неделни училища за твоите деца. Ама за децата на моя съсед нема неделно училище. И ти, християнино, пастиро, свещеннико, ти трябва да станеш там на тази конференция и да каже, искаме вероучение. Аз бех на тия конференции, затова съм написал тази брошура. В НДК имаш такова и накрая изказват се професора. Да има вероучение. Професора казва да има вероучение. Обаче децата да не се учат да вярват в Бога, а да четат Библията. Те като четат Библията ще бъдат подтикнати да бъдат патриоти. И да не вярват в Бог. Да четат Библията, ама да не вярват в Бог. Ама те като почнат да четат Библията, може па да повярват. Нали? И аз си изказах, това, нали, още тогава си изказах и той питал, бе, кой е това Петър Велев, дето се е изказал там против. Абсолютно всички пастири, представители казаха, че не са, че са против вероучението. Против. И Павел Игнатов, и Виктор Вирчев, и професора, да няма кой беше и Светия Синод. А Светия Синод нямало вероучение. Нямало такива учебници. Ей, как да няма такива учебници? Еми има стари учебници. Старите учебници, бе, има ги в библиотеката. Освен това, може и без учебници. Взимаш Новия Завет и почваш. Първа глава от Матея и продължаваш. Немало вероучение. Има Новия. Божия църква. Да нема вероучение, защото ако учителите са атеисти, тогава децата в клас по вероучение ще ли да ги възпитат в атеизъм? Е, ама тия деца не може да каже на баща си и на майка си какво го възпитава учителя. Съжалявам. Съжалявам. Ще отговарят всички, които се изказаха против вероучението. Ще отговарят съния ден за тия дечица на България.
тия деца не беше да бъдат толкова диви. Една сестра ми казва, час по класния наставник, им раздавам по един лист да пишат въпроси към класния наставник. Брат Петре, брат Пешо, ми вика, брат Пешо, не можеш да повярваш. Всички, до едни, до едно, нито един не е задал някакъв въпрос. Въпросите са, класната да ни обясни как се прави секс между ученик и учителка. И как се прави секс между ученичка и учител. Брат Петре, ето ги листа, занесо ги на директорката. Виж какво да отговарям на тия. И сега вика, само се моля да ме пенсионират и да се махна от тая професия. И да се махна от тая професия. Бог да го прости, брат Васко, беше учител по английски език и казва, едно момиче, 8 клас, идва при мен и казва, господин учителю, много съм те харесала, аз съм действена и искам ти да ме разпечатиш. Разбирате ли? Осми клас ученички. Абе, махай се от тук. И после дадах един учител в тук до Божурище. А Божурище го дадаха по телевизията, че той искал да изнасили некоя момиче от 8 клас и го иска да го вълна там, да разправи. Той по, така, по гимнастика учител, обаче един красавец, хубавица, тя е много грозително, вика, ма вие вервате ли, че ще тръгна с това, това хлапе. Това е пратено нарочно, а той между другото беше учител по вероучение в Божурище. Този учител, който беше, нали, по физкултура, и го оплюха и го уволниха от Министерството на просвета, че той предлагал да я, да я изнасили. Падение на нацията. Това е положението. Спасяването е вероучение. Ако искате, слушайте ме, българи, иначе ще берете ядове. Иначе ще дойде това, което е видяла тая сестра. Огнено кълбо лети към България. Не знам дали си спомняте на времето, когато бехме горе в Болина Ливада. Аз сънувах сън, че един метеорит лети и ще удари България. И ние се молихме. И аз обявих, помолих пастири, учители, свещеници да се молиме този метеорит да бъде отклонен. И НАСА съобщиха, че е станало чудо в Вселената. Един метеорит, който е летял към България, се е отклонил на 90 градуса изведнъж, както е летял, се е отклонил на 90 градуса и е отлетел некъде в. Господ го е отклонил. Тогава, не знам дали помните, казах ми, ще падне и ще удари София. А като се молим, както казва брат Христо, с тия примери от Библията, Бог може да отклони това огнено кълбо, което виси над България. Молете се за децата на България. Молете се за учителите. Молете за учителките. Трудно им е. Не е лесно. Казай, Панчо, има ли още? Да, има. В дрехите червен кръст. За... Ще има бърза помощ за дрехите. Нали за вас? Ще има бърза помощ. За Мирослав. Виждам една стара Волга, комби или нейки на времето имаше, ама без включена сирена, без включена лампа, през нощта, късно през нощта върви на някъде, пълна тъмница, къде отива, не знам. Той е виновен, он е виновен за наводненията в Карлово. И показват какво представлява там, нали, реките, които са надошли от планината до Карлово, една река, един канал направен, и като тръгне водата от планината и набира скорост и стига до Карлово. Казва ми какво стана долу към Арци.
Долно Камарци, реката тръгва от планината, от Витиня и прави завой из полето. Минава през близо до Горно Камарци, после минава по-надолу и стига до селото. И хидромелиораторите, хидроинженерите дойдоха. И от планината до селото направиха един канал. И водата отгоре, като се засили, та в селото долу и помита всичко наред. А в тия завой, тя се удара ту в единия брег, ту в другия и се успокоява. Освен това, тая река беше пълна с риба. Мрени и такъв кленове и мрени, какви ли не риби. Сега, освен това, кмета на селото ми казва, по-рано, като копнеш в полето на половин метър, излиза вода, излиза влага. Сега на 2 метра земята надолу е суха. Защо? Защото тя се е дърпнала в канала. От полето в канала. И върви по канала надолу. Е, нали? Кой ги е правил? Хидроинженери. Обаче като не са вярващи, Господ ти взима акъла, той може да е хидроинженер, защо се го направи? Защото ще икономисаме тия завой, дето са земя, нова земя, нали? И ще станем богати. И така е по цяла България. И като тръгне водата от планината надолу, и като тръгне по коритото, събира всичко и айде долу в селището. Така сме си го направили. И кой е виновен? Ами той е виновен, не са очистили корито, не е виновен. Виновни са тия, които са направили тая мелиорация, а не са оставили водата да си върви, където тя иска. Добре, завършите се за това. Сега, моля ви се, това, което казва брат Димитър, тук каза един път. Едни младежи искат да служат на Бога. Искате ли да служите на Бога? Да. Ами, като искате да служите на Бога, свързва службата, взимайте столовете и ги нареждайте. Не оставайте брат Патриков долу сам да подрежда столовете и сам да си ги събира. Скачате, помагате му. Той, ето и сега. Скачате, помагате един от вас, който иска да служи на Бога, да взима метлата и да почва да мете заедно с сестра Мария. Добре, да завършим. И сега благодата на нашия Господ Иисус Христос, любовта на Бога Отца, общението и ръководството на Святия Божий Дух да бъдат с всички нас, Амин. С домовете ни, Амин. С родовете ни, Амин. С църквата на Господ Иисус Христос на това място, Амин. В цяла България Амин. И по целия свят, Амин. От сега и до века. Амин! До нови срещи!